Време е деня да започне. По традиция, първи сме. Часът е точно 5.55. Аз съм Христина Христова. Успешен ден от мен и от целият ни екип, уважаеми зрители. Днес е Велика сряда, денят на Тайната вечеря на Божия син с апостолите и последвалото предателство на Юда. На Велика сряда ще има и още едно завъртане на рулетката на мандатите. Има или няма символика, преценката е ваша. А ето какво ви предлагаме ние като теми в днешното предаване. Има такъв народ, се очаква да се откажат от възможността да съставят правителство. А сега на къде? Има ли изход от политическия лабиринт, в който политиците май сами се вкараха? Те, политиците, ще коментират в нашето студио сценариите от тук нататък. Тук ще бъдат депутати от ГЕРБ, Демократична България и БСП. Партиите, които приеха нашата покана. Тема с продължение от вчера. Показахме ви как се стига до напрежение пред Столичната здравна инспекция между лични лекари и представители на вакцинационните центрове. Та отговорът на РЗИ. Възможна ли е по-добра организация? И две важни потребителски теми ще засегнем днес. На каква цена и с какво качество агнешко ще сложим на трапезата си за празниците? И оправдано ли е поскъпването на парното сега? Това в ефира. А онлайн на нашата фейсбук страница ви очаква редакторът ни Габриела Гаврилова, която ще следи за коментарите и въпросите ви. Също и за това как гласувате в днешната ни анкета. Питаме ви, одобрявате ли да има 100% машинно гласуване в страната и в чужбина? Промени, които бяха гласувани вчера от депутатите. Другите промени в изборния кодекс също днес ще коментираме с депутатите, които ще ни гостуват. А какво в новините ще ни каже сега Румен Йовчев. Добро утро. Добро утро, Христи, и добро утро и на нашите зрители. И в новините ще проследим връчването на мандата на Има такъв народ. Пожар тази нощ на околовръстното и булеварта България в София. За щастие няма пострадали. Здравната тема няма как да я пропуснем. Отново имаме повече оздравели, отколкото новозаразени. Точните цифри след малко в новините. И от света това, което прави впечатление, Португалия смекчава мерките. За последните 24 часа там няма нито един починал. Подробностите след малко в новините. А какво в спорта и в здравей? Ами мисля си, че единствената тема, която вълнува всички зрители, е това, че Димитър Бербатов на практика се кандидатира за президент на Българския футболен съюз. Той ще влезе в битката за наследник на Борислав Михайлов. Разбира се обаче, Димитър Бербатов, голмайстор номер 1 в историята на националния отбор на България, засегна темата около това дали пък оставката на Борислав Михайлов няма да бъде оттеглена и това да се случи на този извънреден конгрес през юни, който е плануван. Ще видим, ще поживеем, ще разберем, както се казва. Иначе ще погледнем и към Шампионската лига, където се изигра първия полуфинал. Този между Реал Мадрид и Челси завършил наравно 1-1 между двата тима. Благодаря ти. Малко след 6.30 подробности по тези и още теми в спорта. А какво време ни очаква днес? Следи го, Павлета Терзийска. Добро утро. Добро утро. Не само днес, но и в близките дни ни очаква доста променливо време. Ще имаме от всичко. И слънце, и облаци, и следобедни краткотрайни валежи, а след температури близки до 30 градуса през почивните дни, в началото на следващата седмица предстои те да се понижат, но още подробности за времето веднага след новините. Така започваме. Новините са при нас. Гледайте, за да не се налага да ви разказват. Денят започва в сряда. Как ще гласуваме на следващия вод? За промените в изборния кодекс. Позиция от парламента. Въртележката на мандатите. Какво следва? Коментар на анализаторите. Топофикациите в страната искат увеличение на цените. Ще се отрази ли в сметките на потребителите? Тема с продължение. След напрежението пред Столичната здравна инспекция за разпределението и наличните количества на ваксините. Спасителните мерки в туризма. Как ще бъдат привлечени туристите у нас и при какви условия ще влизат в страната? Да, нещото, което ще коментираме днес с приетите вчера промени в изборния кодекс. За това и ще питаме по-късно депутатите, които ще ни гостуват тук. Но при това пък питаме вас за вашето мнение на нашата фейсбук страница. Трябва ли на следващите избори да гласуваме само с машини? Знаете как да отговаряте с да и не. Вече виждам, че имаме и първите коментари.
Ивайло Георгиев трябва пълна електронизация за избирателните списъци при гласуването и при отчитането на гласовете. Доводите против са напълно несъстоятелни от техническа гледна точка. Георги Божилов, не всички хора в България могат да се оправят с техниката, особено пенсионерите, и така ще се получи отлив на гласуващи. Милен Милчев пита по-скоро какво правим, ако се случи нещо с машините, например като във Велико Търново, или пък възрастните хора по селата така ги лишават от право на глас. По-късно ще погледнем и още от вашите коментари, когато правим обзора на социалните мрежи с Румен Йовчев. Така че продължавайте да гласувате и да задавате, разбира се, и вашите въпроси. На нашата фейсбук страница може да видите и останалите теми в днешното ни предаване. Габриела Гаврилова обобщава всичко, което ни пишете днес. А сега и към обобщението на темите по света и у нас. Нещо, което коментирахме вчера в нашето предаване, са сертификатите, които се издават след вакциниране. Наистина, на фона на решението при пътуване да бъде използван такъв сертификат за имунизация, все още има неясноти кой го издава, документът платен ли е и какво трябва да има в него, за да е валиден. Това ясно личи и от сигнал до БНТ на жена, вакцинирана с две дози AstraZeneca. През март тя е получила документ, който не отговаря на критериите на Здравното министерство. Майя Стоянова избрала имунизационния пункт на Александровска болница. Получила първа доза AstraZeneca на 1 март. На 29 март ми бе поставена втората доза. На 1 април се обърнах към администрацията на болницата, за да не ми бъде издаден сертификат. Майя получава документ с логото на болницата на английски език. В него са вписани датите на имунизациите. Има и печат. Нещо като подпис, но не се знае кой го е издал. На въпроса ми, защо не ми се издава с QR-код, с императивен тон от кабинета на директора, ми бе отговорено, че Александровска болница издава такива сертификати. Не би трябвало, макар че тук сме малко в все още в ничия земя. Това, което ние бихме искали да стане, да има единен европейски документ. Там е задължително да има QR-код, с оглед на това граничните власти да могат да направят проверка на достоверността на документа. От Здравното министерство обясняват, сертификатът е с утвърден формат и се генерира автоматично в пациентското досие след завършена имунизация, а документът изглежда така. Майя обаче още не може да го получи. Хилядите вакцинирани през 28 дни от януари до началото на април, преди да бъде поставен AstraZeneca под правилото 70 дни, сега сме заложници на компютърна програма и оставаме без сертификати. Незнайно и какви дати ще бъдат написани в тези сертификати. И макар че Майя има две дози и дори документ за това, справка в електронния регистър показва, че тя е имунизирана само с една доза. Трябва да се яви за втора на 17 май. От Александровска болница отказаха интервю, но ни отговориха писменно. Поради доскорошното ограничение в един имунизационен регистър да се въвеждат втори дози на AstraZeneca преди 71-ви ден на вакциниране, на гражданите се издаваше документ от болницата, верифициращ поставянето на две дози от въпросния лекарствен продукт. Към момента системата позволява сертификат да се издава по-рано, т.е. веднага след прилагането на втората доза от въпросната ваксина. Уверяват, че още утре Майя може да получи сертификатът одобрен от здравните власти. Според последните промени в националния рамков договор, документът трябва да бъде издаден от лекаря или имунизационният пункт, поставил втората доза. Идват пациенти, които са насочени от различни лечебни заведения и са препратени към личните си лекари, за да им се издаде сертификат, който е в нарушение в договора. Тогава, когато не сме я поставили ние, личните лекари имат право да изискват заплащане за издаването на сертификат. Според Николова, цената му зависи от решението на медика. От Здравното министерство твърдят, че сертификат не трябва да се плаща при никакви условия. И напомнят, че всеки, който има електронен подпис, може да разпечата документа от пациентското си досие. Напрежение и опашки от лични лекари пред столичното РЗИ заради ваксини. Вчера първи показахме тези кадри и коментирахме ги в студиото, а днес продължаваме темата с отговор вече и от страна на столичната РЗИ. Вижте отново за какво става въпрос. Така, директора! И си ме ние два часа и тя ще ме нападат. Не е вярно! Не е вярно!
На клиповете се вижда, че след 3 часа чакане на опашка за полагащите им се втори дози ваксини, личните лекари реагират остро на мъжа с червената риза, който се опитва да мине пред опашката. Отказват да го допуснат в сградата, а част от лекарите започват да бутат охраната и вратата. Фалколитът възникна, когато дойде лице някакъв куриер, неизвестен за нас младеж, облечен с костюмче и пререди 3 часа опашка, хора без вода, без туалетна. Това са, освен че са лекари, това са и лечебни заведения и за тях не съдят лекари, съдят хора, които чакат за ваксини. Обяснението на здравната инспекция е, че въпросният човек е дошъл да вземе ваксини за втора игла, които са били предварително подготвени и е нямал нищо общо с личните лекари. Становището на РЗИ се казва още, че вчерашното напрежение пред сградата е поради липса на организация от страна на личните лекари. Физическата разправа с охраната на РЗИ не подобава на нито един лекар или медицинско лице. Многократно директорът на Столичната регионална здравна инспекция доктор Пенчев разговари с съсловната организация за създаването на организация, но за съжаление до този момент няма такава. От липса на организация се оплакаха и днес лични лекари, на които отново им се наложи да чакат, за да вземат ваксини от РЗИ. Организацията е кошмарна, това е... Значи може да се направи по съвсем различен начин. Най-малкото с график. Най-малкото и с заявка предварително. Да се знае, днес в толкова часа идвам за толкова ваксини и съм сигурен, че ще ги получа. Защото имаше случаи, в които се стои и не се получават ваксини. Току-що дойдох, горе има над 35 човека, не се спазват никакви противоепидемични мерки. Ще гледам да дойде на обяд отново да се опитам. Това ще е за трети път тази седмица, за тези 2 дни. Опашки, но от пациенти се извиха и пред РЗИ Пловдив рано тази сутрин. На 150 души по списък трябваше да им бъде поставена втора доза, но нямаха конкретни часове за имунизация. От 8 без 10, 9:30 започват и хората се изнервиха. И никакъв ред няма, просто... Дано по-нататък се организира. За сега никаква организация. Има списъци с всички лица, които днес подлежат на втора доза. И по стар български обичай всички идват рано сутринта с надеждата да минат първи. Общо практикуващи лекари в Пловдив се оплакаха и от липса на достатъчно ваксини. Нови изборни правила. На дълго заседание парламентарната правна комисия прие на второ четене промените в изборното законодателство, предложени от председателя на Народното събрание Ива Митева и група депутати от Има такъв народ. Добър вечер, депутатите решиха. До 2 седмици президентът трябва да назначи новия състав на Централната избирателна комисия. Видеонаблюдение при отчитане на резултатите от изборите в секционните комисии ще има. Ще има и 100% машинен вод в секциите в страната. Депутатите отхвърлиха предложението за гласуване по пощата. Ще бъде обособен и район Чужбина, но колко мандата ще носи той, все още не е ясно. Вижте повече в репортажа, който подготвихме с Цветелина Катанска. 100% машинно гласуване в секциите с над 300 избиратели ще има. Хартиени бюлетини ще се използват само при определени ситуации. Кой ще определи може или не може избирателят да гласува с машина? В избирателните секции се гласува с машини за машинно гласуване, освен в тези малки секции, които много пъти ги коментирахме по 212 алинея 5 и при непредвидени обстоятелства. Т.е. ние махаме декларации, махаме изключения. Наистина много проблеми с машините и то вече на 2 поредни избори. Проблеми, които, за съжаление, няма как да ги избегнем на предстоящите предсрочни парламентарни избори, които според всички вас се задават много скоро. От ЦИК са категорични. Извън страната машинно гласуване не е целесъобразно. За страната смятат. Централната избирателна комисия, позволете ми да го кажа, няма необходимият административен капацитет, за да може да осигури самостоятелно всички въпроси, свързани с логистичното обезпечаване на машинното гласуване. За нещо като средата на юли можем да доставим още 1500 машини, а за октомври може да предоставим колкото е необходимо. От ГЕРБ попитаха. Това, което се разиграва в момента, е някакъв фарс, юридически. Не е възможно в закона да се записват неща, които не могат да бъдат изпълнени. Не е възможно да бъдат записвани пожелания и не е възможно ние да записваме хрумванията си, които, освен че не могат да бъдат реализирани, залагат големи мини под целия избирателен процес.
Видеонаблюдение в края на изборния ден ще има. ЦИК ще определи правилата. Хубаво е вашето предложение застъпниците да предават по Фейсбук какво се случва. Това ще осигури повече прозрачност, но няма да реши проблема в случай на спор. И видеонаблюдението до голяма степен ще загуби своя смисъл. Затова ние предлагаме да централизираме въпроса, да го регулираме много по-ясно. Имат представители ЦИК в залата, е хубаво да попитате дали е в състояние да бъде организирано видеонаблюдение. Принципно видеонаблюдението, знаете, като доказателство е много добре, но може би трябва да се направи в следващ парламент. Аз лично бих подкрепил компилацията от двете предложения, защото смятам, че видеозаснемането в аматьорски вид, т.е. застъпници и наблюдатели могат да заснемат отстрани. И тук целта е една единствена, именно честност и прозрачност на изборния процес и нищо друго. ГЕРБ не е против видеонаблюдението, напротив, ние в зала подкрепихме всички тези внесени предложения. Съставът на ЦИК да бъде от 15 души, решиха депутатите. Те ще се предлагат от парламентарно представените партии и коалиции и ще се назначават от президента след публични консултации и процедура, определена от държавния глава. Всички тези, които не са парламентарно представени в Европейския парламент, трябва да излязат и за съответната квота да се преизчисли спрямо реалното представителство в Народното събрание. Това е честният подход. Очудвам се защо го правите по този начин. Наистина се очудвам. Това е някакво адхок революционно законодателство за днес. Съставът на ЦИК трябва да отразява актуалната политическа картина в страната, а не да отразява такава към 2014 година. Въпросът за Централната избирателна комисия е тя професионална ли ще бъде или партийна. Депутатите решиха да има и район чужбина. Президентът Румен Радев в 9 часа днес ще връчи мандат за съставане на правителство на втората по численост парламентарна група на Има такъв народ. От партията вече обявиха, че кандидатът им за премиер Антонета Стефанова веднага ще върне мандата, без да излъчат правителство. А ние ще ви покажем всичко наживо в нашия ефир. Ще продължим до тогава, до когато има и коментар, ако има такъв, след връчването на мандата. Когато се потвърди, че вторият мандат е неуспешен, Конституцията дава право на държавния глава да прецени на коя политическа сила да връчи третия мандат, като не е задължително това да е третата по големина. От БСП не са оптимисти, че биха изпълнили мандата, ако президентът Румен Радев реши да го връчи на тях. Ако не бъде даден мандата, ще бъде свикан Националния съвет като колективен орган, за да решиме какво правим. Но сами разбирате, че ако утре наистина върнат мандата, шансовете на БСП да състави кабинет са ниски. Така че целият този цирк очевидно е програмиран. От ДПС напомниха, че принципната им позиция е да не подкрепят правителство, излъчено от БСП и ГЕРБ, и че биха застанали зад кабинет на партии от протеста. Йордан Цонев беше лаконичен, че ДПС се включва само при успешни мандати. Ние правим само успешни мандати. Демократична България обмислят още как ще постъпят, ако получат мандат. Не е въпросът само да вземем мандат, не е въпросът само да направим правителство. Въпросът е то да може да направи, да изпълни програмата, която ние желаем да се изпълни, т.е. да промени България. Според Арман Бабикян от Изправи се мутри вън е безпредметно да правят опит да излъчват правителство, ако получат мандат. Мисля, че това е несериозно. След като ние няколко пъти доста ясно и официално сме заявили, че бихме участвали в нещо, което е съставено на базата на трите политически сили, които влязоха със силата на протеста, да участваме в нещо, в което една от тези три политически сили, и то най-голямата, отказва да участва, е безпредметно. Както обявиха, от Има такъв народ утре ще върнат мандата, но Слави Трифонов отхвърли обвиненията, че се страхува да поеме управлението. Ние нямаме възможността да съставим стабилен кабинет, защото просто нямаме необходимите брой депутати и необходимите партньори, които за да се случи нещо подобно. В такава ситуация ние не можем да съставим кабинет. Съставянето на кабинет, такава ситуация, което се явява като кабинет на мълчинството, е зависимост от тези, които са част от нещо, срещу което ние се борим. Според Слави Трифонов, отминалите избори са допринесли за началото на промяната. Сега с участието на Има такъв народ, цялата система се променя. Явно няма да се промени от първия път,
Но от втория, какъв е проблема да има избори? Това е логичният път на демокрацията, е да се справяме чрез избори, а пряката демокрация чрез референдуми. Премиерът в оставка Бойко Борисов не пропусна да коментира думите на Слави Трифонов и прогнозира какво би станало при нов вот. Радвам се, че го видях. Слави жив, здрав, с готовност да управлява. Някога при абсолютно мнозинство. Такова никой никога няма да има. Дори да приеме теоретично. Слави е първи. Не ни иска нас. Трябва със същите тези партии. Те ще са в парламент. С един, с двама, с пет, повече, по-малко депутати. Но ще влезат и патриотите вече. Тогава пак ли ще кажеме, ами, докът не ми дадете цялата власт еднолично да ви управлявам, пак на избори. И какво лошо да отиеме на избори. Ми 56 милиона. Според Борисов, промените в изборния кодекс се правят за президентските избори. Какво сменяте правилата? Заради президента, за да има служебна победа. Да видим, дали ще е така. Някой като почне прави сумисъл нещо, винаги народа го наказва. Защо трябва да се променят правилата? Да не са поели някакви ангажименти към ДПС при безразборното отваряне на урни в чужбина под някакъв миловиден повод. Борисов напомни, че преди 5 години, когато отново ГЕРБ управлява, президентът Румен Радев спечели изборите по старите правила. Правилата, по които ще се произведат тези избори, ако има такива предсрочни, ще коментираме днес в предаването. Сега обаче пък ще коментираме температурите навън, въпреки че то не се заслужават много коментар. Няма кой знае каква е изненада. Добро утро, Пролета. И въпреки това не са ниски. И тази сутрин температурите в момента са от 7 градуса в Кюстендил, Пазарджик и Казанлък до 11 градуса в Бургас и Велико Търново, а също така и в Ахтопол. Днес, както вече коментирахме, ще превалява дъжд. Той през изминалата нощ валя дъжд и в момента вали главно в Северна България, но се очаква в следобедните часове и в западната половина от страната да има превалявания, включително при нас в София е възможно следобед дъжда да бъде и малко по-интензивен. Сега, да погледнем, това са температурите, да, очакваните минимални температури, вече ги споменахме в какъв интервал са. Да погледнем какви бяха обаче вчера температурите, говорим за максималните, те бяха в много широки граници, от 12 градуса в Шабла, по морето 14-15 имаше, столицата 16 до и над 20 градуса в Южна България, където имаше и най-много слънчеви часове. В почти същия интервал ще бъдат температурите и днес от 12 до 23 градуса. Максимални температури по-ниски виждате в северозападните райони, в Добруджа и по Черноморието. Ще духа до умерен вятър от изток в крайните южни райони, ще бъде от юг. И в планините ще вали днес на повече места след обяд в масивите от Западна България. Максимални температури на 1200 метра 14 градуса, на 2000 метра около 7. Малко по-ниски ще бъдат температурите в Стара планина. А пък нашите зрители продължават да ни изпращат много красиви снимки от различни краища на България. Благодаря ви за това. Може да продължавате да го правите, защото и Павлета Терезийска следи всичко, което ни публикувате. Да, и наистина и аз благодаря и се радваме, че ни изпращате тези снимки, за да можем да ги споделим с по-голяма аудитория. Ето сега виждаме снимки от Велико Търново, изпратени ги Александър Кръстев. Температурата тази сутрин в старата столица е 11 градуса, а през деня се очаква да достигне до около 19 градуса, но и днес там ще бъде така по-дъждовно, въпреки че виждаме това наистина понеделник, много слънчево, да. Приятно пролетно време. С едно друго настроение, да. И само с така величествения царевец допълнително е различно настроението, да. Така, отиваме сега към морето. Отново зрителски снимки. Ванка Донев изпрати на Фейсбук страницата на денята. Започва едни Варна. Красива Варна. Виждаме лелета, пролетно време. Днес по Черноморието обаче ще бъде облачно и на отделни места ще превали слаб дъжд. Ще духа умерен източен вятър
Максималните температури ще са между 12 и 15 градуса, а температурата на морската вода е около 11-12 градуса. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Има време да става все по-хубаво на морето и плажовете съвсем скоро да видим. Но като видим едно слънчево време по Черноморието, няма как да накажем каква е температурата на морската вода, въпреки че е доста, доста ниска и не става да, за времето съвсем за плаж. Но нали за настроение говорим? Абсолютно. Това за настроение. Това е допълнително настроение и едни мечти за едно лято, което приближава очакваме. Съвсем скоро идва така, и по-топлите дни. Така, продължаваме обаче с лошо време тези дни на Пиренейския полуостров. Проливни валежи и мощни грамотевични бури. Сега виждаме и кадри с градушка в Лорет-де-Мар, средиземноморски крайбрежен град в Каталуния, Испания. Сега ще погледнем и към един от най-големите туристически центрове в Испания, Бенидорм. Ще видим за множество светкавици, които озаряваха нощното небе, но и нещо изключително впечатляващо и много опасно сега. Погледнете за каква грамотевица, мълния, която ще удари сградата. Няма почти да може. Видяхме. Почти видяхме. Ще се опитаме, надявам се, още веднъж да го видим, защото, повярвайте ми, не, много е впечатляващо. Добре. Така, може би след малко ще ви покажа. Понеже ви бях подготвила... Ето я мълнията. А, сега, колеги. Да. То направо като че ли парче от сградата се отчупи. Да, да, наистина. Уже погледнете за какво става на въпрос. Да, да, със сигурност има някакви щети. Вижда се. Изключително страшно изглежда. Знаеш ли, че кой човекът, който е доказал, че светкавиците не са огън в небето, а разряд на статично електричество. Ти ще ни кажеш. Бенджамин Франклин. Той провежда няколко експеримента, за да докаже електрическата природа на мълниите, а първият грамоотвод в света е изграден от чешкия свещеник Прокоп Дивиш през 1754 година. Но да се върнем в днешно време с метеорологичната прогноза за Средиземноморието. Под влияние на обширна многоцентрова област от ниско атмосферно налягане над Пиренейския полуостров, Франция и Италия облачността ще е значителна и ще има валежи от дъжд, интензивни в Северна Испания и Южна Франция. На картата за опасни метеорологични явления Метеоаларм виждаме и районите, за които днес е в сила предупреждение от първа степен жълт код и за обилни валежи, но и за силни грамотевични бури. Видяхме, че в района на Средиземноморието доста, доста грамотевици да. Тези дни. Така. И към един красив природен феномен. Безспорно много впечатляваш. Виждаме пъстроцветни облаци. И друг път сме показвали и коментирали това явление, наречено облачна иридистенция. Този път снимката от щата Северна Каролина в Съединените американски щати. И понеже сме на темата ГАМ, сега ще ви покажа още една снимка с коментар обаче, че не се отнася за екстремно време, въпреки че е публикувана в Facebook група с това име. Дали ще я видим? Ето, виждаме я. Виждаме фермер, който определено е късметлия, защото е намерил края на дъгата. И въпреки, че дъгата е просто оптично и метеорологично явление, съществуват много митове и легенди, свързани с нея. Според едно от тях, в край се крие гърне с злато. А, така. Не случайно. Фермерът го е намерил това злато. В коментара пише, че това е един така фермер късметлия. Да. Макар и дъждовно времето навън, но то става все по-пролетно, нали така? Очакваме с нетърпение вече няколко месеца тази пролет. Така. С всяка пролет от голямо нетърпение. Но на Великден. Да, и на Великден ще е хубаво времето. Да. Очакваме да видим и предвестниците на пролета, щъркелите. Сега ви показвам, че освен бели има и черни щъркели. Те обитават горите и погледнати срещу слънцето могат да бъдат объркани за жерави. Снимките са от Хасково, парк Канана. Публикувани са на Facebook страницата на Националния институт по метеорология и хидрология. Автора е Елена Нанкова. Благодаря ти, Павлета. Кратко прекъсване за реклама. Веднага след това Иво Бързаков влиза със спортните новини. Денят започва в сряда.
Как ще гласуваме на следващия вот за промените в изборния кодекс, позиция от парламента? Въртележката на мандатите. Какво следва? Коментар на анализаторите. Топофикациите в страната искат увеличение на цените. Ще се отрази ли в сметките на потребителите? Тема с продължение. След напрежението пред столичната здравна инспекция за разпределението и наличните количества на ваксините. Спасителните мерки в туризма. Как ще бъдат привлечени туристите у нас и при какви условия ще влизат в страната? Здравейте, отново ви казваме, уважаеми зрители. Вече с Румен Йовчев ще погледнем и към социалните мрежи и сигналите, които включително и към нас изпращате. Първо обаче да видим как върви гласуването на нашата фейсбук страница. Днес ви питаме, трябва ли на следващите избори да гласуваме само с машини. Да видим до момента първите 80 от вас как са гласували. Доста равнопоставени мнения, виждаме. Да, 44 на 36, като имаме емотикон с усмивка. И сърчице, да. И сърчице. На някой му е любимо да гласува очевидно с машина. Което ще го приемем, да, за позитивен. Да. И той за отговор, да. Да видим и част от коментарите, защото между другото 50 на 50 бяха и мненията вчера в парламентарната правна комисия, която гласува на второ четене тези предложения. Стефан Василев. Да, ние българските пенсионери сме на лошо... Не лошо образовани хора. Да. Ползваме телефони, имаме компютри, теглим си парите от банкомат за дистанционното. То ми е любимото. Така, очевидно, човекът е за машинното гласуване, смята, че ще се справи. Да погледнем и още, може би, някои от коментарите. Аз мога да потвърда, нали, това мнение. Действително, повечето от българските пенсионери до такава степен успяха да навлезат в интернет пространството. Така че... Да, виж сега, например, Бисерка... Само да видя горе как беше Михайлова, казва категорично не очевидно, но като погледнахме като цяло коментарите как вървят в посока на това, хората искат машинно гласуване. Въпросът е притеснението, че ако нещо се случи с машината, например, както беше случай във Велико Търново, трябва да има и резервен вариант. Такъв се предвижда все пак, ще има, ако някой иска. Би трябвало да има, защото и все пак това е техника, техниката винаги може да ни подведе. Да. Тази тема ще коментираме малко по-късно в предаването с представители на различни политически сили тук за новите изборни правила, по които ще се провеждат следващите избори, независимо кога ще са те, а те може би ще са скоро. Малко по-късно в предаването. Отново ще погледнем и към анкетата ни. Сега към един зрителски сигнал на Мария Кеменджиева. Кеменджиева. Тя ни пише: тази прекрасна гледка виждаме ежедневно от прозореца си и живее в един от скъпите квартали в София. Може би е добре на самите контейнери да има информация как да процедираме, ако трябва да схвърлим едри отпадъци. Ето тази снимка, тя е публикувана. Не знам от кой квартал е, но може би... Едри, колко да са едрите сега? Тук виждаме вана изхвърлена, т.е. правена ремонт на банята. Там виждаме отново автомобилни гуми, които понякога се озовават и в софийските реки. Да. Може би трябва да се измисли вариант, в който и сметоизвозващите фирми да процедират по-адекватно и да ги взимат тези отпадъци, защото знаем, че не всички го правят. Тази снимка ни изпрати госпожа Кеменджиева. Благодарим за сигнала. А сега с нещо друго, което проследихме като тема в нашето предаване. Знаете, Кристиян Нагаров разказа. Елисавета Младенова публикува в Забелязано в София изоставената кучешка поляна в кавички в квартал Бояна става за най-различни видове спортове. За това игрище в момента се борят местните хора и Даниел Боримиров. Да, да. Който е инвеститор там и иска да прави спортно съоръжение. И очевидно хората все още негодуват, проследяваме този сюжет, да видим докъде и как ще стигнат. Тези дни доста снимки видях точно това игрище, как активно спортуват там деца, въобще местни жители. Обичат си мястото и си го пазят. Ако единствената спортна вариант. Площадка, напълно ги разбирам. Сега отново оставаме в Бояна, видяно в София. Тази публикация от няколко дни, така се опитвам да по някакъв начин да я лансирам. Ма тя много се публикува и продължава да се публикува. Така я ли, виждам, да. Пропуснал съм, но мен лично ме впечатли. Сега, спиране, такова спиране в спирка, не знам, това нарочно... Ето нали е спирка? Шегувам се, но... Това е навес. Сега, коментар на Костадин Дачев по тази публикация. Тя събра доста коментари.
пожари, над 1000. Костадин Дачев пише, може да му тече на предното стъкло и да го е скрил под навеса с думите, нали, плащам данъци, всичко е мое в тази държава. Да, да. Гледам, че прескачаме доста набързо иновативно по социалните мрежи. Явно отиваме в Перник. И Видрата днес ще отече. Видяхме, аз така, благодаря за това, че бързо я погледнах тук тази социална мрежа. Това е Видра, имам... не е плъх. На нещо друго ми заприлича. Отиваме в Перник обаче. Между другото, малко по-късно в предаването, отново ще бъдем в Перник. Там днес протестират заради увеличаването на такса смет в определени селища около града. По-късно обаче тази тема. Сега Боряна Искрова. Здравейте, перничани, пише. Тя от една година нито ВК Перник, нито община Перник желая да оправят улицата и да решат проблема с минаващата рекичка през Стара Тева. Този квартал очевидно... Вчера го коментирахме отново. Има, да, много голям проблем с инфраструктурата и с продължаващите аварии. Та ето какво е положението на тази улица, където очевидно хората доста трудно могат да си стигнат до домовете. И отново обръщаме внимание. Бих казал невъзможно. Да, с гумени бутуши би могло най-вероятно. Дори така автомобил с ниска, така, ниска платформа също трудно би минало. Тук само може да премине високо проходим автомобил. Да, обръщаме внимание на това, защото в крайна сметка, както коментират и перничани, всички те си плащат данъците и искат все пак да могат да стигат, както е удобно, до домовете си. Но още сюжети от Перник, както ви казах малко по-късно, Кристиян Гаро ще бъде там, защото има да ни разказва за недоволството на перничани за такса смет. Набързо минахме през социалните буквално мрежи днес. Буквално ги претупахме, но няма нищо. Хайде и на последното, да, добре. На последното, това е публикация на нашия зрител, ако не се лъжа. Напоследък стана доста така актуално абитуриентите да канят своите класни ръководители на абитуриентските си балове. Ето един такъв пример на тези ученици. Това беше публикувано на страницата на Посвета у нас вчера. Поздравление за този клас и начина по който канат своята класна ръководителка. Доста атрактивно, почти като на футболен матч. Точно така. Ще има балове. Да се надяваме, че тази година ще има, защото миналата година имаше, но при някакво ограничение. Да. Добре. Благодаря ти, Румане. Сега ще продължим с един репортаж, защото вече ви показахме как се случват нещата с преброяването на бездомни котки в столицата. То вече започна. Процесът се извършва на няколко етапа. Как точно, вижте в следващия репортаж. Така започва първият етап от преброяването на бездомните котки. Пилотният квартал е ЖК Яворов. Екип от специалисти започват обиколка на района, за да намерят бездомни котета, които след това да регистрират в специално приложение. Казваме, че е котка, съответно нейният вид. Женска, мъжка или не можем да различим какъв пол е. Дали е кастрирана, знаете, че кастрираните котки имат леко рязаното връхче на едното ухо. По този начин преценяваме каква е, дали е бременна, лактираща. Съответно, нейното състояние, дали е слаба, пълна, дали на каква възраст е, размерът и след това го регистрираме. Това са котенцата, които са забелязани, животните, които са забелязани в квартала. Информация за това какъв е броят на котетата в България няма нито за домашните, нито за бездомните. Единствената статистика, с която разполагат, е на база продажби на котешка храна. Според тази статистика, в България домашните котки са около 800 000. Това означава, че близо 24% от домакинствата в България имат котка. След като регистрират котетата в района, започва залавянето им. Ето по този начин залавят котките, примамвайки ги с храна в клетките. Ще се опитаме да обработим 100% от колоните с котки, които сме забелязали, за да има най-голям ефект. През тази седмица започнахме обработката на по-големите колони, които забелязахме през предишната седмица по време на преброяването. В тези клетки котките биват транспортирани до ветеринарна клиника, където се обезпаразитяват и кастрират и след това биват пускани отново на свобода. И така, след прекарани 24 часа в клиника, четириногите се завръщат на мястото, на което са били заловени.
Пътуващи финансови мулета използват фалшиви български паспорти за пране на пари от интернет измами. Преди дни ви разказахме как норвежки бизнесмен беше измамен с банков превод за близо 8 милиона лева към куха фирма, регистрирана в България. Оказва се, подобни измами не са прецедент. От ГДБОП успешно са блокирали над 2 милиона евро, преведени от компания от Нидерландия отново към сметка в България. Подобен капан. Всяка седмица попадат поне по 2-3 български фирми. Тихомир Игнатов разказва. Макар и далеч от България, северноафрикански престъпни групи успяват да източат сметки и народни бизнесмени. Разследвания на ГДБОП показват, че измамниците проследяват кореспонденцията между фирмите и техните контрагенти в чужбина. Когато дойде момент за плащане, те изпращат фалшив имейл с нов IBAN. За целта разчитат на два сценария. Предвид ситуацията с коронавируса или предвид това, че се проверява банковата сметка регулярната, се изисква от българската фирма да изпрати парите на уж дъщерна фирма в друга държава. По този начин българският бизнес се ощетява с десетки хиляди лева ежеседмично. Информационната сигурност най-често се пробива чрез фишинг имейли или пък пиратски софтуер. Когато вече попаднем, нашият имейл е попаднал в хакерска атака и той вече е в ръцете на злонамерените хора, те могат да манипулират данните до такава степен, че буквално на другия ден може да събудеме собственика на моята фирма да е съвсем различно лице и моите лични данни да са затрити в системата. Например, получават фишинг имейл, в който пише: внимание, аз съм администратор на вашата пощенска кутия. Имате 15 важни имейла, които изчакват, но не могат да бъдат получени във вашата пощенска кутия. Штръкнете тук, за да оправите проблема. Поради своята неинформираност и наивност, българският гражданин, който е служител на тази частна фирма, последва този линк, бива препратен към временен сайт, който е създаден само за няколко дни. На сайта му изписва: сесия да ви изтече, въведете си отново паролата. И по този начин хакерите получават достъп до служебната пощенска кутия. Внимателно разглеждат в тази пощенска кутия дали става въпрос за дали човека движи парите на фирмата. Внимателно преценяват дали, ако сумата е достатъчна да се занимават с този случай, защото това си е случай за тях, дали има нужда да работят по този случай. При последния случай фирма превежда 42 000 евро към куха сметка в чужбина. От ГДБОП успяват да блокират парите преди да изчезнат с помощта на партньорски служби и бързата реакция на собственика. В подобен капан попада и нидерландска компания, която е подведена да изпрати в българска банка над 2 милиона евро. За да вземат парите, хакерите използват услугите на транснационални престъпни групи, които се занимават само с пране на пари. Тяхната роля е да намерят финансови мулета. Обикновено за финансови мулета се набират лица с нисък социален статус, криминално проявени лица, лица в затруднено финансово положение, лица, които са безнадежно болни. 1-2 милиона евро обикновено в рамките на 2-3 до 5 дни се нареждат онлайн, чрез онлайн банкирането на банката, на 10-15 различни транша към различни дестинации. Организираната престъпна група, която ще им изпере парите, тя им взима такса от около 30-40, а често и 50% от цялата сума. Използват се така наречените пътуващи мулета. Тяхната задача е да обикалят Европа и да избират държави, където лесно могат да се откриват сметки. Макар да става въпрос за хора от различни националности, оказва се, че масово в схемите се използват фалшиви български паспорти. С един паспорт се откриват няколко сметки, след това мулетата се местят в друга държава. Част от тях са истински български паспорти, но втората страница просто е преправена и имената са на дете на 2 години от региона на Варна, например. Но е подменен единия граждански номер на истинския държател на паспорта, така че да отговаря възрастово на снимката от чуждия гражданин. Схемите са установени и българи, които доброволно са предоставили личните си данни за суми между 200 и 500 лева.
Добро утро, уважаеми зрители! На онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания, докато пиете първото си кафе, може да отворите и нашата Facebook страница, Деня започва БНТ. Вижте там темите и гостите ни в днешното предаване и задавайте вашите въпроси към тях. Габриела Гаврилова следи за всичко, което ни пишете. Следим и как върви гласуването в нашата анкета. Днес ви питаме, трябва ли на следващите избори да гласуваме само с машини? Извинете, нека да видим до момента как върви гласуването ви. Продължават мненията да са доста равнопоставени, почти абсолютно 50 на 50. В този дух са и вашите коментари. Малко по-късно с депутати от различни парламентарни групи ще коментираме тази тема, защото вчера на второ четене в правната комисия бяха приети новите изборни правила. За и против отново ще сблъскаме позиции в предаването ни. Сега обаче с тема, която също продължаваме. Туризмът в кризата и кризата в туризма. Знаете, тази тема коментирахме и вчера. Вчера пък при премиера в оставка Бойко Борисов бяха представители на бранша, които очертаха и как тази година ще се случват нещата, особено в летния туристически сезон. Затова ще говорим сега и с госпожа Павлина Илиева. Добро утро, госпожо Илиева. Чуваме ли се добре? Добро утро. За протоколи за приемане на туристи настоявахте. Какво включват тези протоколи? Всъщност от тази среща, на която вчера вие присъствахте, какво важно решение беше взето? Ами, вчера решението, което беше взето, е много дълго очаквано от целия бранш, защото всъщност той ще ни даде възможност да започне работа в COVID среда. Но дори в COVID, както знаем вече всички, една година измина, все пак е нужно да започнем да се научим да работим. Решенията, които бяха взети вчера, са относно правилата и мерките за влизане в страната, като ще има възможност да се използва сертификат за вакцинираните хора, които са направили този избор, хора, които ще направят PCR тест и антигенен тест, и също така може да се влиза с положителен PCR тест, направен до 6 месеца, което означава за преболедувалите хора. Какво ще се случва с туристите, които са в нашата страна и евентуално се разболеят тук? Кой ще поема разходите за тяхното лечение? Ами, в момента официално становище все още няма по този повод, но по принцип всеки турист, който пристигне в чуждестранна държава, т.е. не е в собствената си държава, трябва да има медицинска застраховка и тази медицинска застраховка би следвало да покрие тия разходи. Беше коментирано вчера за евентуално така наречените COVID хотели, ако евентуално се случи, но тъй като правилата, които вчера се взеха като решение, които ще излязат днес в заповедта на здравния министър, урегулират по някакъв начин и минимизират риска от хора, които са болни да влязат в страната, защото знаете, че PCR теста или съответно антигенният тест трябва да бъде направен до 72 часа от влизането в страната. Ще намали риска до минимум за хора да влязат болни хора в нашата държава. На това, което се очаква като решение, може би днес ще го дадат Министерството на здравеопазването или може би от нашето министерство ще може да получите по-голяма информация. Това са така наречените COVID хотели или места за хора, които са болни от COVID. Предполагам, че днес или утре най-късно ще има. Разкажете обаче малко повече за това, защото това е една стара идея за такива хотели за карантиниране. Къде ще са те? Ще има ли в крайна сметка такива? Ами, би следвало да има такива, само че аз лично не мога да дам отговор на този въпрос, защото конкретно решение, по-скоро нямам такава информация за конкретно решение. Надявам се то да излезе днес или утре. Съответно, Министерството на здравеопазването да даде решение по този въпрос. За чужденците, които пристигат в България, да са с, отново казвам, медицински застраховки, които покриват всяко болнично лечение. Ваши колеги в сектора, неведнъж и в нашето предаване, са изказвали притеснението си за това, че по Черноморието може да се окаже така, че няма достатъчно болнични заведения, медицински персонал, който да поеме евентуален нов пик през лятото. Поставихте ли този въпрос пред здравните власти? Важно ли е да се вземат от сега мерки? Например, болницата в Бургас, знаем, че сега при последния пик имаше сериозни затруднения.
Ами, надявам се да не стигаме до такъв пик. Разбира се, другия момент, който е, че сезона, който очакваме, в никакъв случай няма да бъде в стандартните си размери, които сме имали до 2019 година, така че и туристите, които ще пристигнат, ще бъдат в доста малко количество и по-скоро бих била по-позитивно настроена, отколкото в черни мисли. Така че надявам се да нямаме такива картини, които се описват. И на финала на нашия разговор, на кои чуждестранни туристи разчитате, че ще се върнат отново да почиват в нашата страна? На фона и на затягането на мерките, например в Турция, в Гърция, знаем какво е положението, как ще ги привлечем в нашата страна? Ами, може би с това, че ние сме безопасна дестинация. От миналата година, знаете, че преминахме един сезон, който не беше, да кажа, силно оказано дори сезон, но въпреки всичко нямахме нито един турист, който да бъде заразен съответно на нашата територия. Просто с това, че ние сме безопасна дестинация, че ще имаме правила за влизане в страната ясни, което между другото е много малко обявени държави в момента, много малко държави са обявили в момента и това ще ни даде възможността да разкрием сезона. Въпросът е, че ще имаме отново един късен сезон. Очаквам, нали, нещата да се развиват от юни в май месец. В интерес на истината, някаква така сериозна бройка туристи няма да можем да очакваме, за съжаление. Благодаря ви много за този разговор в Деня започва. Да се надяваме, че не само чуждестранни туристи, но и родни такива ще имат възможност да почиват това лято на родното Черноморие. Сега обаче към нещо, което е съвсем близо до нас. Наближават великденските празници. Приготовленията традиционно, разбира се, за тях също не са никак малки, вече особено за домакините. Та всичко това, което ще сложим на трапезата си, за това на каква цена и с какво качество, ще говорим в следващите минути. С доктор Любомир Кулински, дирекция контрол на храните към Българската агенция по безопасност на храните. Здравейте, добро утро. Добро утро. Традиционно по Велик ден и то точно сега в тези дни се правят и по-засилени проверки, нали така? Точно така. Започнаха ли вече? Започнаха тези проверки. Ние ги наричаме тематични проверки за това, защото те имат точно определен фокус на тези проверки. Малко се различават от проверките, които извършваме целогодишно. Разбира се, фокуса на тези проверки са продуктите, които най-често слагаме на трапезата, както казахте. Агнешко месо, яйца, козунаци, буиза, яйца и така нататък. Проверките започнаха от 7 април и ще продължат до 7 май. И седмицата след 7 май, около 12, ще имаме вече обобщена информация от цялата страна, какви са резултатите от тези проверки. Но за сега какво наблюдавате? За сега наблюдаваме един сравнително спокоен пазар. Наблюдаваме пазар, в който изключително преобладават българските продукти, както при агнешкото месо, така при яйцата, така и при козунаците. И наблюдаваме сравнително добра отговорност и дисциплина от търговците и производителите, защото ние за около 17-18 дни имаме вече над 5200 проверки по тази заповед. Направените предписания са 235, наложените актове за нарушения са около 23. Има и 3 затворени обекта, така че на фона на многобройните проверки, много от които се извършват съвместно с други институции, много от които се извършват съвместно с РЗИ и с МВР, с Комисия за защита на потребителя и така нататък, нарушенията не са чак толкова много, не са чак толкова фрапиращи. Сравнение с предишните години има лека тенденция, според мен, за намаляване. По-дисциплинирани, както казахте. Тоест, точно така и контролните органи, според мен, все по-добре си вършат работата и самите производители и търговци вече доста отговорно подхождат към дейността, която извършват. Още повече, че с влизането в сила на новия закон за храните, санкциите са доста увеличени и наистина имат възпиращ ефект. Заради COVID-а много хора се върнаха към пазарите и местата на открито, където могат да пазаруват. Има ли нещо специално, което трябва да спазват и търговците, а и хората за какво да бъдат бдителни и за какво да внимават, когато купуват, например, месо от някакво такова място? Общо взето, ние винаги сме твърдяли и сме твърдо на мнението, че храна, каквато и да е тя, трябва да се пазарува единствено и само от обекти, регистрирани по закона за храните. Защото там и от самите производители и търговци, и от контролните органи се осъществява периодичен контрол и там имаме в доста висока степен гаранции за безопасността и качеството на храната.
нерегламентираното пазаруване, да кажем, все още се среща в България от бусове, от багажници, от градинки, от паркинги. Не би го препоръчал на потребителите, защото не е сигурно какъв е произхода и дали изобщо е преминала някаква проверка тази храна. И всеки, който закупувал такива нерегламентирани места, сам носи отговорност за здравето и на себе си, и на семейството си. Затова ние категорично казваме отново на потребителите, купувайте от обекти, одобрени по закона за храните, защото там има достатъчно гаранции за безопасността на храната. Но за какво да внимаваме? И сега в кадрите нашите зрители отново видяха различни печати върху месото. Те какво показват всъщност? Какво ориентират? Печата върху месото се нарича здравна маркировка. Това е сигурна гаранция, че месото е добито в одобрена кланница, под ветеринарен контрол. На животните е извършен както и предкланичен преглед на живо, така и следкланичен преглед на трупното месо. Така че печата е гаранция за безопасността на месото, което купуват. Що се отнася до цвета на печата? По регламент в Европейския съюз са разрешени три вида мастило, което е годно за човешка консумация. Те са синьо, червено и още един цвят, който е между тях, някои го наричат кафениково или леко оранжево. В България, за да бъде по-добре информиран нашия потребител, ние сме предприели и сме разпоредили от няколко години агнетата, които се колят в български кланици и са от български ферми, да се подпечатват само със синьо мастило. Видим ли син печат? Това е българско производство, българско месо. Точно така, това не е достатъчна гаранция, затова ние сме предписали на всички търговци, на видно място, на щанда или на етикета на агнешкото месо, да се отбелязва неговият произход. Не винаги, произхода на месото може да е български. Миналата година сме имали случаи, когато български собственик закупува живи агнета от Румъния, коли ги в българска кланница, но в този случай им слага червен печат, макар че са заклани в България, защото произхода на самите животни не е от българска ферма. Има ли право всеки клиент да поиска някаква документация, когато купува месо от търговеца? Клиентът има право, ако сметне, че информацията, предоставена на щанда или на етикета, не е достатъчна, да попита за това какъв е произхода на месото, не е обозначен на етикета и така нататък. Ако не получи удовлетворителен отговор, той може да не закупи този продукт или това месо и може да сезира Българската агенция по безопасност на храните на нашия сайт, на горещия телефон. Аз искам да ви кажа, че за около две седмици имаме над 150 сигнала, по които сме извършили проверка само за великденските празници. За какво са тези сигнали? За козунаци, за яйца. Какво ви сигнализират хората? Хората питат за бои за яйца. В боите за яйца има е, защото етата са оцветители, които са влизат в разрешителния списък на Европейската комисия, което значи, че те са доказано безопасни за употреба. И затова могат да се влагат в боите за яйца, но хората трябва да гледат има ли на боите за яйца производител, срок на годност, партиден номер. И ако нещо ги усъмни, могат да подават сигнали в агенцията. Относно боите за яйца, така и така заговорихме за тях, искам да кажа, че там основно следиме в боите за яйца да няма текстилни оцветители, защото те не са разрешени за човешка употреба, но последните няколко години имахме, мисля, само един случай с вложен текстилен оцветител и тя се изтегли и се унищожи тази боя. Тя не беше българско производство, между другото. Така че общо взето за сега пазара е спокоен и пак казвам, търговците и потребителите се стремят доста стриктно да спазват изискванията. Като казахте козунаци, наши зрители питат, може ли един козунак да бъде със срок на годност от един месец? Що за козунак е този? За това следите ли срока на годност? Срока на годност се следи при абсолютно всички наши проверки. Потребителите трябва да знаят следното. За всяка една храна по принцип, не само за козунака, срока на годност се определя от производителя. Как се определя той, за което ние следиме в самия производствен обект? Той се определя с така наречените лабораторни изследвания в динамик. Ако във вашата технологична документация е написано, че в тази храна или в случая този козунак е вложен еди кой си консервант и се правят изследвания, да кажем, на първия, на 15-я, на 30-я ден. Ако до 30-я ден лабораторните изследвания покажат, че в храната няма абсолютно никакви микробиологични изменения и тя на 30-я ден показва същите лабораторни характеристики, както на първия, няма никакъв проблем това да е срока на годност. Това най-често зависи от вложените консерванти.
Знаете, че в България козунака се прави по традиционна рецепта, която включва единствено само, да кажем, брашно, прясно мляко, яйца, захар и мая. В някои от козунаците по стара българска традиция се добавя, виждал се, например, козунаци с лукум или козунаци с плодове или с тафили, ядки, което не е грешно, което не е грешно, не е забранено и така дава по-друг вид на козунака. А иначе като група храни, козунаците са в категорията на така наречените фини печива, които не са с много дълъг срок на годност, но са с определени така специфични вкусови качества. Може ли и съгласен ли е вече българин да плаща и повече, по-скъпо, да купува някоя стока, само и само тя да бъде по-качествена? Въобще, съотношението цена-качество, какво е на българския пазар? Тогава с трудно от моята позиция бих могъл да коментирам цени, но искам да кажа следното. След промяна на законодателството и влизане в сила на регламентите, които изискват много подробна информация на етикета, т.е. колкото повече информация имаме на етикета, не само за алергени, не само за състав, сега се вкара и енергийна стойност, таблица и така нататък, толкова по-информиране потребителя, за което е от целта. И вече всеки един от нас, зависимост от това доколко може да чете и разбира етикета. Но има ли покачване на цените пари, сега според вас? И колкото пари има в джоба си, така пазарува. Ми вижте сега, аз и миналата и по-миналата седмица така направих една обиколка по един магазин от няколко големи търговски вериги. Личите ми впечатления, без да съм финансов експерт, че цените на агънското месо са същите като миналата година. Няма спекула преди празниците с цените. Добре. Благодаря ви много за този разговор. Да бъдем внимателни, да питаме, за да бъдем в крайна сметка и доволни от това, което ще консумираме по празниците. Точно така, и весели и безопасни празници на всички потребители. Надявам се следващия път, когато дойдете в студиото след празниците, да ни кажете, че няма и големи нарушения и от проверките, които правите не само в столицата, но и в страната. Да, но да е така. Кратко прекъсване за реклама, а веднага след това ще продължим с един сюжет от вчера. Става дума за това при какви условия личните лекари получават ваксини от РЗИ в столицата. Останете с нас. Продължаваме с един сюжет по сигнал на наши зрители. От Пловдив в възмутена майка подаде сигнал до нас, че детски площадки в район Централен са в лошо състояние. В района на улица Капитан Райчо има детски кътове, които са с изпочупени огради, а освен това съоръженията носят и белезите на така нареченото градско творчество – графити. Защо е така и кой носи отговорност за поддържането им, сега ще разберем от Златин Бояджиев. Добро утро! Добро утро от Пловдив. Намираме се в Сълкъмената горичка. Това е място в центъра на Пловдив, където от години деца и възрастни се събират едни нощем, други денем. Сигнала беше подаден от Елена Златева, която е възмутена от това, че води всеки ден детето си тук, а самото съоръжение е изпочупено и по-скоро оградата е чупена. Кое ви ядосва и кое искате да се подобри? Здравейте, мен ме ядосва лично това, че когато е направено едно нещо красиво за дечицата, за малки дечица, все пак говорим, които идват тук, идват, изпочупват съответно, остават оградите с търчащи види, с пирони, които са опасни за мънички деца. И аз искам да изкажа моето лично възмущение от това, че се руши именно детска площадка. Именно за бъдещето на народа, това са децата. Това е нашето бъдеще и се радвам, че се отзовахте всъщност, за да покажете, че не само тази детска площадка всъщност е в това състояние. БНТ откликва на зрителските сигнали, това е така. А сега да попитаме и кмета на район Централен, Георги Стаменов, да кажете кой отговаря за поддръжката на тези площадки и това постоянно явление ли е да се ремонтират? За съжаление, поредна вандалска проява.
Този път е посегателство върху детска площадка. В неделя вечер са разбили част от градата, двете врати. Аз благодаря на дамата и на съпруга и подадаха веднага информация към района. Направихме възможното да бъде частично обезопасена, като съвместно с градини и паркове до празниците ще бъде възстановена. Но тук имам, бих казал, един призив. Нека да бъдем по-бдителни, ако забележим, че съответно някъде се извършват такъв тип прояви, да сигнализираме органите на МВР, защото всички тези съоръжения не струват малко. Всеки един ремонт е за сметка на Пловдивския данъкоплатец. И за съжаление, в рамките на една календарна година от страна на районната администрация се разходват средства, с които може да се изгражда по една детска площадка на година. Пак казвам за съжаление, защото не е първата такава проява. Миналата година имахме проблеми с почупени чешми. Преди 15 дена на друга детска площадка пак по същия начин бяха избити вратите. Това са съоръжения за игра на деца. Това не са съоръжения за агресия и за избиване на силните емоции. Да попитаме така, може ли да сложи видеонаблюдение, което да регулира нощните потоци на хора? Винаги може да се изгради едно видеонаблюдение. Въпросът е доколко ние трябва да навлизаме в личното пространство на всички хора, които посещават една паркова зона, съответно родителите, а и тяхните деца. Да кажете, какво смятате, че трябва да се направи, освен това, което каза кмета, че ще се случи? Ами всъщност точно едно видеонаблюдение мисля, че най-добре ще регулира тези вандалски прояви. Това е лично моето мнение и се надявам наистина да бъдат поправени. Нали, не само тази, разбирам, че не е само в район Централен, защото нашите дечица трябва да има и място, на което да си играят. Разбрахте какво е положението с детските площадки и видеонаблюдението в града. Връщаме се към вас. Благодаря ти, Златин. В крайна сметка видеонаблюдението не може да спре хората, но поне може по-лесно след това да се разбере кой какво е направил, да се търси евентуално отговорност за това. Както ви казах, уважаеми зрители, ще продължим една тема, която всъщност вчера още засегнахме. Става дума за хода на вакцинирането в нашата страна, но и за разпределението на ваксините, как се случва то в столицата. Тук вече са доктор Костадинка Пачерозова, директор на дирекция надзор на заразните болести в столичната РЗИ. Здравейте! Добро утро. И доктор Николай Брънзалов, заместник-председател на управителния съвет на Български лекарски съюз и общо практикуващ лекар. Добро също утро, така. Добро утро. Повода да ви поканим първо е така притеснителните кадри, които вчера видяхме в нашия ефир за напрежение, което се създава при разпределението на ваксините. Защо? Може ли се направи по-добра организация? Ами, да ви кажа, би могло да се направи. Но в момента столична РЗИ е направила достатъчно добра организация, тъй като на територията на град София общопрактикуващите лекари са около 900. Значи това, което те желаят да се направи график, е много трудно, защото те работят на различни смени, а столична РЗИ, другото, което тяхно желание, да ги снабдява с ваксина по места, и това не може да се случи, защото ние също не сме куриерска фирма. Те също изразяват тяхното несъгласие и възмущение, че не са куриери. Аз съм съгласна. Но практиката да се получава ваксина е тази в столична РЗИ. Сега струпването се получава, защото има и епидемична обстановка. Ние не можем да ги пуснем всички на етажа, където се раздава ваксината. И затова една част от тях са горе, на етажа, където се раздава ваксината, една част са пред сградата. Другото, което специално в понеделник се случи, е, че те бяха уведомени, че ваксината ще се раздава на общопрактикуващите лекари от 13 часа. Защото до обяд се получава ваксината. И лично аз слизах на два пъти да разговарям с възмутени колеги, които бяха дошли 10:30, а ваксината още не беше пристигнала. Да, за да могат да минат по-рано, напълно нормално, всеки да иска рано сутринта. Нашите зрители видяха кадри, които ни бяха предоставени от вас с камерата отвътре, как се случат нещата. След малко отново ще помоля колегите да ги покажат, а пък ние показахме как се случат нещата отвън. Доктор Брънзалов,
Защо? Какво може да се направи? Например, вчера тук с Георги Миндов говорихме за това, че може би неговото предложение в РЗИ да се получават само на личните лекари ваксините, а ваксинационните центрове някъде другаде, например от ВМА, там да получават своите ваксини. Възможно е такава организация? Аз не знам защо сега се обсъжда този проблем. Нека да поясна. Колегите получават втората ваксина, втората игла. 21 дена е достатъчно време, за кратко време да се направи малко повече относно логистиката. Всяка втора кола, като караме по улиците, пише логистик, логистик. Ние сме готови дори и на това да намерим някакъв вариант, който да ни се доставят ваксините по кабинетите и да заплатим даже за това. Защото такива опашки, такива грозни сцени, които виждаме, това са ни присъщи за европейска столица и не може, когато лекари си оставят пациентите да отидат и чакат часове, за да си получат ваксини, да се получават такива неща. Искрата е пламнала от това, че един господин с странни одежди е предредил моите колеги, които са били около 30, за да вземе за друго лечебно заведение ваксини. И тогава до обяд те са имали обаче часове. Кога да ги получат? Въпреки това, там се закъснява и по незнайни причини господин иска да влезе първи. Нека да поясна, че ваксините се пренасят с хладилни чанти. И нека да помислим малко и за качеството на ваксината, когато лекар или изпратен от него друго лице седи и чака толкова дълги часове и след като я получи, докато я постави в собствения си хладилник, дали нещо не се случва с тази ваксина. Няма нерешими проблеми. Има добър менеджмент. На ниво среден менеджер може да се направи съответната логистика за разпределение на ваксините, да не се случват такива неща. Още повече, че има над 20 дена между първата и втората игла. Колегите в РЗИ, столична РЗИ, те са знаели какви количества и аз също знаех. И наистина се чудих как ще могат да се раздадат около 500, на 500 практики ваксините за 3 дена. Сега разбирам 2 дена и половина. Защото ваксината на Pfizer не може да седи и събота и неделя да чакате, а те и не чакат, тя веднага се поставя. А след като сме видяли какво ще се случи, трябваше да се намери решение това да не се случи. Точно че разбира какво може да се случи. Разбрахме кое е трудно да стане, но все пак кое е възможно. Вижте, не може да се случи това, което искат общо практикуващите лекари, защото ние раздаваме и на лечебните заведения за болнична помощ, и на медицинските центрове. Тогава не може ли да не е само в РЗИ, в сграда на РЗИ, и на други места също да се раздават? Ма нали разбирате, че това не може да се реши само от столична РЗИ. Хладилните условия, при които се съхраняват ваксината, са много строги. Едните са на минус 70, другите са на минус 20. Така че контрола е изцяло поверен на столична РЗИ. И нали разбирате, че те се предоставят на столична РЗИ. А график? Защо е невъзможно да се направи график? Ами невъзможно да се направи график, защото те са на различни смени. Другото, всеки ще си каже кога му удобно. Ами, аз ще ви кажа сега. Някакво записване. Ще ви кажа, защото разговарях онзи ден с колегите по етажа. Ами той, ако е записан и отиде на домашен адрес или се забави, той си губи часа. Доктор Бранзалов. Ами, нека да се върнем малко по-назад. Същия график имаше и когато се вакцинирахме лекарите. Аз бях приятно впечатлен от колегите в СРЗИ, как ми намериха, позвониха ми по телефона и ми дадаха ден и час да се вакцинирам. Е, защо да не мога да получа ден и час да си взема ваксината? Защо да не Всичко може? Е въпрос на менеджерски решения. Ами защото това е една организация, която ние не можем да я направим така. Това се стремим сега взаимно с тях и неведнъж е коментирано с представителите на общопрактикуващите лекари. Доктор Бранзалов лично е говорил с доктор Пенчев и с доктор Миндов. Е разговарено и се е търсило решение, но такъв график е много трудно да се направи на 900 общопрактикуващи лекари. Има ли достатъчно служители в столичното РЗИ, за да и раздават ваксините? Да, достатъчно има хора, които са определени и раздават. Извинете, вчера разбрах, ако не е така, кажете, че става дума за един компютър, един служител. Не е вярно. Не е вярно.
8 компютъра, 8 служителя раздават отделно на лечебните заведения, отделно се раздава на общо практикуващите лекари. И това, което е създало напрежението в понеделник, представителя на военна болница, той съвсем други лица му дават ваксината. Това е предварително заявена втори глад. Те я взимат с сухлед, защото имат условия да съхраняват. И просто се е породило нещо, което аз не искам да го коментирам, защото, както каза доктор Бразов, е много грозно да се случва от лекари и да се случва пред сградата на столична РЗИ. Всички са много изморени и се изнервени. Това е напълно нормално. И когато трябва да се редиш на опашка, особено пък сега през повечето време, когато ще стане и топло, как го виждате вие така? Никак не го виждам. Не може да има опашки. Просто трябва да се търси по най-бързия начин решение. Не мога да си обясна доста неща. Аз искам да колегата да издам само един въпрос. Има ли приоритет при преразпределение на ваксините спрямо някои лечебни заведения? И ако няма, защо някои лечебни заведения минават преди други лечебни заведения? Защото на мен това не може да ми стане ясно. Вижте, когато получава топла ваксините, кривата с вакцинирани хора се дига рязко нагоре. 10 ваксини, 12 на ден, да получите, то не само избрани хора, ами тези, които чакат по списъците, нека да кажем 3000 опола днеска, всичките сме 4000, това са 30 000 ваксини. Най-много сме вакцинирали до сега в България 20 000. Това са неща, на които ние трябва сериозно да се замислим, защото те първо ще идват големите дози. И те първо трябва да се случат. И има ли лечебните заведения трябва да бъдат равнопоставени. Не само лечебните заведения. Българския народ трябва да знае къде отиват ваксините в България. Да, отговорете на доктор Бранзов, моля. Значи няма приоритетно раздаване. Аз ви казах, че до онзи ден се раздаваше едновременно и на лечебни заведения, и на общо практикуващите. Затова се изготви график и столична РЗИ от вторник раздава ваксината от 7 сутринта до 9 на лечебните заведения и от 9 часа до 16 на общо практикуващите лекари. В понеделник сме раздавали ваксина до 7:30. Не е върнат нито един общо практикуващ лекар и аз мога да обясна защо на етажа, където се раздават ваксините, се получава и опашката на колегите. Защото доктор Брънзолов сам ще отговори, че куриерка идва неговата и взима за 7 практики. Това издервя колегите. Значи идват неподготвени. Оказва се, че не са си получили заявленията. Мен ми е неудобно да кажа, защото това не се отнася за всички общо практикуващи лекари. Но голяма част от тях не бяха запознати с кратката характеристика, не бяха запознати коя ваксина се разтваря, коя как се прилага и се съхранява. Това нещо също горе създава предпоставки за забавяне при раздаването на ваксините. Максимума, който се стремим, е около 3 минути да обслужим общо практикуващ лекар. Да, 3 минути по 8 компютъра, 24 човека. Ма не дейте така. Така ли да го сметаме? 24 човека се обслужват за 3 минути. Не. Нека да разпределим работния ден и няма да се получават тези неща. Не. Аз не мисля, че е нормално лекар да отива да се реди на опашка с хладилна чанта. Естествено, че ще пратят човек. Той да не беше доктор с червения костюм вчера. Естествено, че ще изпрати човек. Това, че санитарката е решила, за което ние и плащаме пари, за да ни направи тази услуга, съм готов и на куриерска служба да ги праща, че да взимава на още 7 колеги практиките. Защо са сменени формулярите за различните ваксини, които се попълват на ръка, без индиго, на 3 екземпляра? Един формуляр за едната ваксина, втори формуляр за втората ваксина, трети формуляр за трет. Печати се носят, връщат се колеги. В момента на опашката се сменя и този формуляр и се раздават някакви други, където въпрос на санитарка трябва да ги попълни. Това са все административни спънки. Тук става въпрос за сериозни неща. България трябва да имаме вакцинирани хора. Административни спънки, обаче ние виждаме резултата. И може би наистина сам казахте, че от тепърва ще идват още повече ваксини. Може би трябва да се помисли за някакъв. Формуляра е един. Той е обобщен. Качен е на нашия сайт. Раздаден е и изпратен по имейлите на лекарите. Значи не е така, че те ги попълват в 3 екземпляра. Горе на етажа, където се раздават ваксините, непрекъснато има колеги, които
им ги снимат в 3 екземпляра. Не е вярно, да, че те ги попълват в 3. Пишат само партийния номер. Свят не е така. Това е, което се случва. Това са неща, които от социализма останали. И не зависят от столична рези. Мисля, че ще се обединим около това, че наистина такива сцени не бихме искали повече да виждаме. И че трябва по този начин да се разговаря, за да се стигне до някакво общо решение, добро за всички, за да наистина лекарите да лекуват и да поставят ваксини, а не да се редят на опашки, да се изнервят допълнително. Благодаря, че приехте нашата покана. Продължаваме да следим тази тема. Надявам се с решение следващия път в нашото студио. А сега, надяваме. Да, останете с нас, защото с важна тема за потребителите продължаваме. Топофикациите в страната искат увеличение на цените. Ще се отрази ли в сметките на потребителите? Как ще гласуваме на следващия вот за промените в изборния кодекс, позиция от парламента? Въртележката на мандатите. Какво следва? Коментар на анализаторите. За цената на парното и за наближаващите изравнителни сметки ще си говорим в следващите минути. Мой гост е Кремен Георгиев, председател на Асоциацията на топлофикационните дружества. Добро утро! Добро утро! В разговора ще се включим с Антон Иванов от Български енергиен и минен форум. Така че ще погледнем от различни гледни точки на тази тема. Има искане за повишаване цената на услугата. Оправдани ли са в този момент тези искания? Ние говорим всъщност за заявленията, които са подадени за новия ценови период от 1 юли 2021 до 30 юни 2022. В случая няма никаква драма, тъй като ако погледнете в годините назад, във всяко едно такова заявление, топлофикациите залагат своите разходи, които са присъщи за образуването на цената. С съответно предвидените ремонти и така нататък обслужване на техни съоръжения. Така че всъщност работа на регулатора е да... как се каже, да отреже, образно казано, част от тези разходи, което той прави всяка една година. Значи, колко искат топлофикационните дружества и колко може да се очаква като увеличение? Значи, ако има някакво увеличение, то ще е свързано с цената на природния газ, примерно. При всички случаи, както показват практиката годините назад, няма драстично увеличение на парното, ако няма някаква конкретна причина, която обикновено е цената на газ. Сега в конкретни случаи тази година има още един компонент, който е доста голяма тежест в образуването на цената, това са въглеродните емисии. Тъй като през последната година те няколко пъти, т.е. доста пъти увеличиха своята цена. А те произлизат директно от изразходваното гориво. Т.е. може да ги наречем, че са част от цената за гориво. Това е отговор и на въпроса, защо и тецове, които не са на газ, също искат такова увеличение. Така ли? Да, разбира се. Дори тецовете, които не са на газ, плащат много повече въглеродни емисии за единица гориво, отколкото газовите. Потребители обаче питат, и това едва ли ще ви учуди, защо когато цената на газа, например, пада, не винаги го усещаме по джоба си със сметките за парно, обаче обратната тенденция винаги. Ами усетихме доста силно падането на газа миналата година. Дори със задно. Някои хора очакваха да им се връщат, дори пък не ги получиха така точно. Ами зависи за какви конкретни случаи говорим. Значи ако през това време, когато чака парите да си получи този конкретен абонат, не си я плаща другите сметки, съответно се получава изравняване и може би се оказва, че трябва да дава още. Например, говоря. Но по принцип в България след промяната на договора с Булгаргаз и Газпром и новите цени с задна дата, които влезаха в сила миналата година, няма такъв човек, който да не си получи, да не си получил парите по някакъв начин, дали с прихващане или просто обрек. В кои топофикации ще има най-големи увеличения или има ли такава? Много е рано да говорим за това. По принцип увеличенията не са... увеличенията, намаленията или цените на топлинната енергия не са еднакви в нито една топофикация. За да бъдат еднакви две топофикации, може съвсем случайно да се получи по никакъв друг начин. Тъй като всяка една топофикация има своите специфики. Дори на всяка една топлофикация има различни съоръжения, с които произвежда продукцията топлинна електрическа енергия. Така че това в крайна сметка ще каже КЕВР, но в момента е много рано да се говори за това. Току-що са подадени заявленията, дори не са разгледани детайлно още от комисията. Нека да включим в нашия разговор и господин Иванов и с неговото мнение. Трябва ли да се увеличава цената на парното и как това ще се отрази всъщност на потребителите на тази услуга? Добро утро!
Добро утро. Цената на парното вероятно ще има увеличение, защото тенденцията за увеличаване на природният газ, както и на въглеродните емисии, е устойчива. Тенденцията, която миналата година имаше за намаление на природния газ, беше твърде кратка. И затова ние по-скоро трябва да очакваме известно увеличение на цените. Но у нас цените на парното и на електрическата енергия са обвързани с един доста сложен механизъм през цените за регулиран пазар, така че наистина КЕВР е институцията, която трябва да разгледа и обобщи всички заявления на отделните дружества, не само топлофикационни, но и генериращи електрическа енергия. И тогава ние вече може да говорим за цени както на топлинна енергия, така и на електрическа енергия на нашия пазар. Това ще го видим най-ясно в началото на месец юни, когато излезе с доклад работната група на КЕВР. До тогава наистина е рано да прогнозираме какви ще са реалните ефекти от поскъпването както на пазарите на електрическата енергия, така и на пазарите на природен газ. Но господин Иванов, аз разбирам, че наистина в момента е малко в сферата на догадките, но вие следите и тенденциите и все пак има някаква логика в цялото това нещо. Затова ви питам, дори ориентировъчно, с какви проценти ще е това поскъпване? Преди малко зададох и този въпрос на господин Георгиев. Ще има ли топофикации, в които ще е много по-драстично, за разлика от други, в които няма да е толкова или пък изобщо няма да има увеличаване? Не очаквам да има драстични повишения на цените. До сега не се е случвало. Регулатора винаги е бил така доста консервативен по отношение на оценките на разходите на дружествата. Но очаквам тази година и няма причина тази година да се случи нещо по-различно. Разбира се, трябва да се отразяват тенденциите, които има на пазарите, но трябва да се съобразяваме и с възможностите на нашите потребители. Не можете да бъдат натоварени с разходи, които ще ги затруднат в обслужването им. Самите топлофикации ще губят от такова нещо. Но и самите топлофикации искат увеличаване заради разходите, които имат, инвестициите, които предвиждат. В този смисъл, другата гледна точка на това увеличение, ако не се случи по начина, по който искат топлофикациите, това ще затрудни ли тяхната работа? Считам, че инвестициите, които правят топлофикациите, са важни, но като че ли ефекта от тях не се вижда толкова ясно в намаляване на разходите. В техните заявления едни и същи разходи стоят по един и същи начин с години и връзката с инвестициите изглежда се губи с ефективността на инвестициите и това е сферата, в която топлофикациите трябва да положат много по-големи усилия, за да докажат, че инвестициите водят до намаление на разходите, а не да трупат допълнителен разход върху основните им пера. Господин Иванов, благодаря ви за това включване. Продължаваме разговор в студиото с Кремен Георгиев, председател на Асоциацията на топофикационните дружества. И вашето мнение ми е важно, като говорим за инвестиции, защото наистина хората може би ще са по-така и благоразположени, да кажем, да плащат повече, но да знаят защо. Може би трябва да разделим понятията инвестиции и ремонти, тъй като на практика в годините назад КЕВР е показал своята практика. Никога не е добавила разходи на топлофикационните дружества, за да повиши цената. Винаги посоката е обратна, т.е. намаляване на разходите и съответно регулиране на цените, за така че те да са поносими за абонатите. Това е окей. Но с разходите, които остават на практика, които са вложени в цената и които топлофикациите могат да си позволят, не винаги дори е възможно и да се изпълнат всички ремонти. Значи прави се всичко възможно, да се, както се казва, дори на мускули, защото все пак топлофикациите са такива дружества, на които разчитат доста хора. В буквалния случай разчитат, защото нямат алтернатива. Някои имат, но повечето нямат. Така че това е по принцип нещата, това е нещо, към което се концентрират топлофикациите, ремонтите. Инвестициите, това са нещо, как да го кажа, първо изисква огромен финансов ресурс, който трябва да се вложи предварително, след това да се чака неговата възвръщаемост. И другата гледна точка, и с това сме говорили и с вас в нашата студия, събираемостта. Започнаха ли да си плащат вече всички? Бих казал, че се понаучиха. Много
как да кажа, повечето топлофикации вече са на, включително и Софийската, дори бих казал, са нагоре-долу едно ниво на събираемост, което е, да кажем, поносимо. Не е 100%, но приближава 100%. Но много хора не плащат, защото смятат, че не плащат това, което са изразходвали и не са им ясни сметките. Пак ли ще си говорим за това само след няколко седмици при изравнителните сметки? Невъзможно за сега да си говорим за това, но законодателството се промени, така че в най-скоро време, т.е. вече започва процеса по подмяна на уредите за дялово разпределение, които ще бъдат дистанционни в крайна сметка на всички. Нали, това е един процес, не толкова кратък, за съжаление. И тогава вече всеки ще получава ежемесечно своята сметка, която ще бъде за него окончателна и достатъчно трябва да бъде вече ясна, защото неясното в случай е на практика изравнителната сметка. Мисля, че с вида на месечните фактури на всички топлофикации, които горе-долу изглеждат по един и същи начин, вече хората трябва да са свикнали от доста години, формата им не е променен, така че там не виждам проблем. Как ще стоят нещата обаче с кражбата на топлинна енергия? Това понятие също е малко, така да се каже, виси във въздуха, тъй като ако говорим наистина за кражба, трябва да има хванат, осъден, наказан и така нататък. А има ли? Няма. Има само междусъседски конфликти. Да, само междусъседски коментари, бих казал. Но тъй като това е нещо, което на практика няма компетентен орган, който да го установи като действие. Няма компетентен орган, а топлофикацията като страна в случая? Не може ли тя да си... Топлофикацията не е страна по случая, тъй като търговския уред за измерване по закон се намира в обладната станция. Тоест, ако някой краде в сградата, дори да е така, той краде от своите съседи. Тоест, те са органа, или как да го нарека, който трябва да инициира залавянето на престъпника, така да го наречем. Това естествено не е толкова просто и не всеки се занимава, но в крайна сметка... Не бих казал, че това е проблема с централното топлоснабдяване. Нека в минутката в нашия разговор да бъде поставена топлофикация София, защото тя като че ли концентрира голяма част от вниманието. В какво състояние в момента финансово дружеството, знаете ли? Нямам вече представа за това. Защото винаги си говорим за някакви дългове, натрупани към дълговете с години. Те са, всички ги знаят, но какво се случва там нататък, не съм вътре в нещата. Благодаря ви за този разговор. Да се надяваме, че като сам казахте, първо няма да има много голямо увеличение на цената. Най-вероятно така, да. Благодаря и на господин Иванов за това включване в деня започва. Останете сега с новините в 8. Здравейте отново, уважаеми зрители. Отваряме политическата тема в нашето предаване днес. Предаване, което ще продължи и след 9, защото в 9 се очаква президентът Румен Радев да връчи втори мандат за съставяне на правителство на Има такъв народ, а пък заявките от тяхна страна е, че те ще го върнат. Но преди да коментираме и този сюжет, ще говорим за променените и нови правила в изборното законодателство, гласувани от парламентарната правна комисия. Тук мои гости са Анна Александрова, депутат от парламентарната група на ГЕРБ. Здравейте, добро утро. Здравейте. И Надежда Йорданова, депутат и заместник-председател на парламентарната група на Демократична България. Здравейте. Здравейте, добро утро. Има и още един стол. За него е запазен за Крум Мазарков, депутат от БСП за България. Очакваме го всеки момент да се присъедини към нашата компания, но при това ние ще се започнем разговора. На нашата фейсбук страница днес питаме зрителите, трябва ли на следващите избори да се гласува само с машини. Нещо, което беше решено. Да ви кажа, мненията са доста равнопоставени. Повечето са с не, ето виждаме и резултатите, но, пак казвам, за разлика от други въпроси, тук няма така изявено едно мнение по темата. Коментарите също са в тази посока. Хората смятат, че трябва да има машинно гласуване, но пък може би е добре да има и избор, за да няма и технически проблеми, и грешки и така нататък. Да започнем именно с това ви предлагам. Машинното гласуване по този начин ще може да се осъществи още на следващите избори, ако има и предсрочни, още по-скоро. Лично аз имам съмнение. Смятам, че вчера всички български граждани видяха
погазването на закона, на конституцията, на демокрацията, за която толкова години сме се борили. И веднага ще кажа защо ще се аргументирам. Защото смятам, че именно ние от партия ГЕРБ сме хората, които въведаха машинното гласуване реално. Закупихме машините и изпълнихме желанието на българските граждани от последните анкети, знаете, искаха всички да гласуват на машини, но анализите, които информационно обслужване е направило и Централната избирателна комисия сочат, че 76% от всички 100% гласували са гласували на хартия, а 24% са гласували с машини. Именно поради тази причина аз смятам, и без да съм конституционалист, смятам, че това е противоконституционно. Отнемаш възможността на българския гражданин да гласува по негово желание, било то с хартия или на машина. Все пак не ще има такава възможност. Ще има хартии в секции. Ще има само при непреодолими обстоятелства. Непреодолими обстоятелства са, ако машината откаже. Тоест няма да има. Реално няма да има възможност, ако искам да изява желание. И повярвайте, аз имам от снощи, от след приключването на правната комисия, стотици обаждани от хора, които ме питат защо ние им отнемаме правото да гласуват на хартия. Не защото не могат да гласуват на машина, а просто защото по други съображения не вярват или просто искат да гласуват на хартия. Госпожо Йорданова. На предходните избори част от българските граждани се въздържаха да гласуват с машини поради ред причини. Машините дойдоха късно, имаше непрозрачен процес по установяване на съответствието с изискванията. Съответно на места действително възникнаха проблеми. Същевременно обаче данните за гласуването с машини са много ясни. Намалява броя на недействителните бюлетини, т.е. гражданите могат по-ясно и по-спокойно и по-сигурно да упражнят правото си на глас. Процеса също така е по-бърз. Нека да припомним, че все пак в малките секции хартията остава. Възможността с гласуване с хартиени бюлетини, да. Също така обезпечена е достатъчно налични бюлетини на хартия в случай, когато стане някакъв проблем, както беше Велико Търново, така, щото да може гласуването да продължи. Да, но като говорим за Велико Търново, изясни ли ви се всъщност там какво се случи, така че да не се случва пък на следващите избори? Аз поставих вчера на правна комисия въпрос към всички представители на институции, които бяха засегнати в този процес. Както на председателя на ЦИК, така на представителите на СИЕЛА, така и на информационно обслужване. Аз категоричен отговор не получих. Къде всъщност е бил проблема? Защо сте толкова сигурна, че сега няма да има пак такъв проблем? Изцяло пък машино сте съгласна да има? Сте съгласни? Аз пак посочих, че да, никой не може да гарантира на 100%, че такова нещо не може да се случи. Такова нещо всъщност може да се случи дори и с хартиени бюлетини, защото сме имали случай, където отваря се изборното помещение и има сгрешени бюлетини. Именно заради това ние сме предвидили като гаранция достатъчно брой хартиени бюлетини да има във всяка секция, така че в момента, в който не може да се гласува с машини, да продължи на хартия. Само да отбележа, също така останала възможността хора, които по обективни причини, физически най-вече не могат да гласуват с машина, пак да гласуват с хартия. Госпожо Александрова, на предишните избори сега, последните, имаше, да кажем, проблеми с попълването на протоколите и заради машинното гласуване, и заради хартийните бюлетини. Сега поне това е изчистено ли? Проблеми не бих казала. Лично аз съм присъствала на обучението на секционните избирателни комисии. Съм участвала поне в моя изборен район. Смятам, че твърде многото наброй партии, които участваха и преференциите, просто леко поосложниха нещата. Но това смея да твърдя, че са едни от най-прозрачните и честни избори, провеждани през последните години. И го доказват всички анализи и всички наблюдаващи. На нас ни наблюдаваха за първи път толкова много от цяла Европа. Факт, че няма оспорване на изборите, говори, че те са проведени безупречно.
Но аз пак казвам, не съм съгласна с колежката. Защо? Защото отнемането на възможността по конституция, значи да, трудно е, но те въвеждат едно ново преброяване. Те въвеждат различен модел. Това е съществена промяна. Разбирате ли, почти два месеца преди предсрочни избори, защото виждаме, че те не носят отговорност да поемат нито една от тези партии, които се обединиха в това мнозинство, да бъдат да направят правителство, но в същото време искат да променят изборния кодекс. И то е много странно. В този ред на мисли. Смятам, че това е недопустимо. Добро утро, господин Зарков. Здравейте, добро утро. Към нашата компания, уважаеми зрители, се присъедини Крум Зарков, депутат от БСП за България. Започваме вече разговора с това гласуване за 100% машинно гласуване да има на тези избори. Разбира се, различните мнения, против и за. Вашето на БСП какво е? Еми, вижте, ние този спор против и за, особено с представителите на ГЕРБ, го водим от много години. Те много често си сменят мнението. Ту са за, ту са против. Нашето мнение е неизменно. След като сме решили да се гласува машинно, това има смисъл. Само ако в големите секции се гласува само машинно. Инак става този хибриден модел, за съжаление намалява ползата от машините и остава на лице всички проблеми, свързани с хартията, особено недействителните бюлетини и избърканите протоколи. Затова ние приветстваме решението, което точно е в секциите над 300 избирателя се гласува само машинно, с изключение на случаите, когато има непредвиден проблем, какъвто се случи, например, в Търново. Тогава ще има и резервни хартии. Но принципа трябва да бъде машинно гласуване в големите секции. В малките секции се гласува с хартия. А в чужбина? В чужбина предстои този дебат. Има логистични проблеми. Според мен може да се намери балансирано решение, в което също на база на там, където гласуват повече хора и където е логистично възможно да се докара тази машина, мисля, че сънародниците ни в чужбина също заслужават това усилие. Госпожо Раданова, чухме вчера от ЦИК първо това, че трябва да се минават едни разстояния, да се карат сега там те първа машини, второ, дали ще има достатъчно машини. Какво отговарят? Вчера на правна комисия изслушахме както становището на Министерство на външните работи, така и на представител на българските общности в чужбина. Нашите сънародници имат желание да гласуват с машини, особено в по-големите секции. Нека да си припомним, че на места в чужбина имаше секции с над 1000 гласували. Разбира се, ние сме разумни хора и едва ли ще приемем решение, което да застраши логистично организирането на изборите. Така че дебата в пленарна зала предстои. Търсят се балансирани подходи. Според мен е предложено на масата разумно решение за дебат. В зависимост от броя на гласувалите на предходните избори, в зависимост от броя на заявените за желание гласували. Мога само да отбележа, и това доказва работата на парче към момента по този законопроект, че колегите нямат предложения за промени по отношение на това към момента в една секция може да има една машина. Според всички изследвани анализи, на тази машина могат да гласуват максимум 200 човека за деня, ако всеки гласува средно по 5 минути. Тоест, 5 минути, секция не е ли много надежда, време, например, това? От 1000 човека, питам аз как ще гласуват, да кажем, на една машина, след като те не са го уредили към този момент. Той законопроектът влиза днес в зала. Това не беше уредено в основната му част. Но, както казвам, това е бърза се, за да се осигурят едни служебни избори или касиране на предсрочни, които предстоят, или служебна победа за президента. Това е целта, нищо друго. Това ли е целта? И 5 минути много малко време са... Разбира се, че не е това целта. Няма нищо общо с президентски избори, нито с служебни победи, нито някъде е казано, че трябва да има само една машина. Всичко това е съвършено невярно. На машина се гласува бързо. Трябва да кажем, че на последното гласуване 98% от случаите нямаше абсолютно никакъв проблем с гласуването на машина. Вие с машина ли гласувахте, само да ви попитам и тримата? Аз лично имах тази възможност и се възползвах от нея. Мисля, че от не 5 секунди, не 5 минути. Госпожо Раданова. Аз гласувах хартиено от принципни съображения, предвид това, че ЦИК категорично отказа да направи процеса по аудитирането им прозрачен. Аз гласувах на хартия и винаги ще гласувам на хартия. И ще се боря до последно тази възможност да остане за всеки, който желае. За мен това е много важно, разберете. Аз не знам, господин Зарков, но тяхната
партия, според мен, ще се стопи на половина техния електорат. И то не защото не могат да гласуват, а защото хората имат такова желание, разбирате ли? Не защото ги е страх от машината. Да, и нека да има такава възможност, какво толкова пречи. От нашата анкета вече имаше такива коментари, че не трябва да се подценяват пенсионерите. Те се справят доста добре. Абсолютно. Първо, позволете ми да не се съглася с госпожа Александрова. Тя нито познава, нито има право да говори за електората на Българската социалистическа партия, който е от разумни хора и възрастни, и не толкова възрастни. И въобще не е това дебата. Дебата е следния. В приемно време е хора от вашия електорат, които казват, че искат да гласуват на хартия. Госпожо Александрова, тази опорна точка я сервираше госпожа Караянчева преди 3 години. Не знам кой я сервираше, но наистина, аз ви казах и в предходния парламент. Не ви лъжа. Вие тогава казахте, че моята майка не е критерий. Моята майка не е критерий, но като не има още хиляди българи. Не съм казвал такова нещо, но чуйте ме внимателно. Първо, вие самата сте гласували текст за пълно машинно гласуване. Самата вие, вашата партия. Така е, и след това променихме този текст. Именно защото установихме, че хората наистина искат да гласуват и на хартия, да имат тази хипотеза. Аз съм спокойна. Не. Просто не виждам какво толкова много ви дразни. Какво ви пречи, освен служебна победа и касиране на изборите? Нека какво да друго? Благодаря ви. Един от големите проблеми е именно това, че непрекъснато мнозинството в последните години сменяше метода за гласуване. Метода за гласуване не е панацея. Всяко има плюсове и минуси. Големия плюс на машината, и това е и фундаменталното право на избирателя, е да бъде сигурен, че неговия глас ще бъде правилно отчетен. В това число гласа, който дава за преференции. Как си обяснявате, например, факта, че хората, гласували с машина, гласуват в пъти повече, използвайки и преференция, отколкото тези, използвали хартия? Аз ще ви дам едно възможно обяснение. Тези, които са гласували на хартия, на преференция, тя просто не се отчита. Фундаменталното право на българския гражданин е да му бъде осигурено първо право на гласуване и второ гаранция, че неговия глас ще бъде правилно зачетен. Добре. И това става по-лесно с машина, отколкото с хартия. Ще видим. Съвсем наскоро. При това очевидно, ако така се приемат нещата, да минем по другите промени, защото те също са доста важни. Съставът на ЦИК да бъде от 15 души, нова ЦИК. Тук защо? Госпожо Раданова. Предложението на Демократична България е съвсем различно и, за съжаление, то не се прие от мнозинството. Предложението на Демократична България е ясно последователно, професионална ЦИК, избирана от Народното събрание по ясни правила, по професионален признак, без партийни квоти, в много по-малък състав, 9 човека, ефективно работеща. Но какво се случи в крайна сметка? Аз мога да кажа как гласува Демократична България и какви са нейните предложения за гласуването на колегите. Нека те да дадат своите аргументи. Господин Зарков, понеже и вас ви чух за това, професионална Централна избирателна комисия. Вижте, за съжаление, ние работим в, както вие казахте, очертаващ се много тесен хоризонт. Реформа на Централната избирателна комисия по принцип според нас е нужна. Идеята Централната избирателна комисия да не е на партиен принцип, а да е професионална, е по принцип правилна идея. За какво става дума? Сега в момента всяка партия излъчва своите представители в Централната избирателна комисия. Така и ще бъде и сега. Така, за съжаление, ще бъде и сега. Затова и ние не подкрепихме тази нова идея, лансирана от представителите тогава, на Има такъв народ. Тогава новото какво е, че президента ще назначава с указ всички? Не, президента провежда процедурата. И питам аз защо се прави в година на избор, когато след няколко месеца има президентски избори и президента Радев обяви, че ще се кандидатира за още един мандат. Това е абсолютно целенасочено и никой не може да му убеди в нещо друго. Ми целта е спечелване на избори. Това е целта, нищо друго. Той ще провежда процедурата, тя няма да... Кой по-публичен орган... Не, кой по-публичен орган от Народното събрание би могъл да проведе процедурата, според мен? Ние сме държава с парламентарно управление и република с парламентарно управление и следва да е Народното събрание. Но колегите от Има такъв народ са внесли такова предложение, прие се на правна комисия, така че... Много показателен е факта как виден представител на ГЕРБ обвързва Централната избирателна комисия с резултата от изборите. Централната избирателна комисия беше направена постоянно действащ орган преди доста време вече и тя трябва да се впише в една нормална администрация извън партийното влияние, която да не позволява да се счита, че зависимост от състава на ЦИК ще се променят резултатите. Това е факт, но защо се предполага точно този момент преди изборите на президента? Лошото е, че действително няма достатъчно време за да се проведат необходимите и конкурси, за да се професионализира тази администрация. Ние не стъпваме на гола поляна. И друг път е имало нови парламенти с нови мнозинства. Ако остане тази идея ЦИК да рефлектира
парламентарно представените партии, то тези новите партии, които не са били в предишното народно събрание, естествено би трябвало да имат и право да участват в работата на Централната избирателна комисия. Казвате, съжаление, че трябва да имат право, но нали току-що казахте, че трябва да бъде професионален орган, а не партиен. Точно това. За съжаление, в момента ние нямаме възможност да направим толкова дълбока реформа заради календара, който се очертава. Вижте, не един и два пъти... Всички вече се готвите за пресрочни избори, категорично ли? Ние трябва да гледаме реално върху ситуацията. Има голям шанс да има такива избори. Нека само пак да кажа, че това е съществена реформа и вие сам го потвърдихте. Това е съществена реформа, не случайно. Това, което казах в началото. Не е редно да правим съществени реформи. Пак казвам, как анализите на Венецианската комисия за едни правила въжат, за други не въжат? А как анализите на Венецианската комисия преди няколко месеца не въжаха за вас, а сега за въжат? За колко месеца? За всичко. За всичко. За вие няма една препоръка на Венецианската комисия, която да не нарушихте. Нито една. Нито една. Вие променяхте кодекса на непрекъснато. Мисля, че всички ще се обедините около това, че преди избори, за съжаление, е практика да се променят изборните правила. Напротив, ние се сдържахме. Искам да ви кажа, че през последните две години на предходното събрание сме направили една единствена промяна една година преди избори. И не сме си позволили да споменате Венецианската комисия. Да правим съществени изменения. Там не трябва да се правят изменения година преди избори. Сме да твърдя, че през последните две години сме се въздържали. И то е изключително много. И 19-та и 20-та година имаше изменения в изборния кодекс. Извинявайте, че така се намесвам. Част от измененията в изборния кодекс през 2019-та година доведоха до хаос в процедурите по обжалване. Част от измененията в 2020 година пък затрудниха процеса по съставяне на секционните избирателни комисии. Да, в момента ситуацията е необичайна, но както може да се окажем преди избори, всъщност ние започваме да изменяме изборния кодекс веднага след избори, което би било всъщност нормалната практика. Ма изменяйте го, но първо направете правителство и покажете, че имате отговорност да носите такава пред българските граждани. Аз нямам нищо против. Направете го. За да не остане време и за това да поговорим, нека да кажем няколко думи, защото това също е много важно. Отпадна ограничението за отваряне на изборни секции в чужбина. Защо? Може би само преди това позволете, защото не трябва да остават хората с впечатление, че президента ще има кой знае какви правомощия при назначаването на новата ЦИК, ако с крайна сметка това бъде прието. По идеята, която беше вчера приета в правната комисия, въпреки нашата принципна опозиция, президента ще действа в обвързана компетентност и т.е. пак партиите, в крайна сметка, ще са тези, които ще носят отговорност за хората, които изпращат в ЦИК. И това добро ли? Не, това е факта. Аз не се произнасям дали е добро или не, тъй като изложих различна концепция, за която, за съжаление, се разбрахме, че няма време. Но тази цялата точка, която е, видите ли, президента ще управлява ЦИК, просто не отговаря на истината. Добре. За секциите в чужбина да кажем няколко думи. Защо отпадна това ограничение? И за кои наши сънародници то ще е важно, госпожа Йорданова? Както стана вече ясно, ние разглеждаме законопроекта на Има такъв народ, който беше приет на първо четене. По въпроса за отпадането на ограниченията в чужбина, беше постигнат консенсус, широк обществен консенсус назад в времето и особено преди тези избори. Това ограничение ще обхване всички... Отпадането на това ограничение ще ползва всички наши сънародници, които живеят извън територията на държавите членки на Европейския съюз. Това е изключително голямо облекчение за нашите сънародници в Великобритания, които подадоха заявление за откриване на 88 секции, но бяха открити само 35. Това също така се отнася за Съединените американски щати, където над 10 секции не можаха да бъдат открити. Аз представлявах пред Върховния административен съд граждани от различни точки на света, които бяха ощетени поради това ограничение за възможността да гласуват. Не споменахте Турция обаче. Турция е една от основните опорни точки срещу възможността нашите сънародници да гласуват повече. Какво показват фактите, какво показват цифрите? В Турция тази година при подаване на заявленията за гласуване, там не бяха открити само 6 секции. Сравнете с Великобритания какви са цифрите. В Турция са гласували малко над 20 000
не е голяма част от спрямо целия вот 180 хиляди в чужбина. Данните в Турция исторически показват, че броя на гласувалите намалява. Господин Зарков, вие подкрепяте ли това предложение? Не, ние не подкрепихме това предложение. Ще ви кажа защо. Първо, винаги ме е притеснявало, че към този въпрос се подхожда не принципно, а конюнктурно. Както ограниченията за 35 секции бяха наложени, така по същите принцип сега се освобождават, като всяка партия някак си счита, че има някъде по-добър електорат и на него да осигури по-добро гласуване. Това е грешен подход. Ние предложихме друго. Ние предложихме най-сетне да се създаде публичен регистър на избирателя, където всеки да може да заяви къде действително гласува. Това е голяма стъпка за изчистването на избирателните списъци от така наречените мъртви души и ще ни даде ясна представа за това къде наистина живеят и гласуват нашите сънародници, тогава ще могат да се предприемат качествени мерки. Иначе сега прощавайте, но всеки си прави малко сметката без кръчмаря и броя на хората, които живеят в чужбина и гласуват, е обект на непрекъснати спекулации. Било то в Турция или в Съединените щати. Госпожо Александрова, това добра новина ли е за хората? Аз отново смятам, че това е изключително съществена промяна и следва, както и господин Зарков каза, много задълбочен дебат и анализ. Имайте предвид, че през 2016 година при въвеждането на ограничението на тези 35 секции наистина беше направен голям публичен обществен дебат и всъщност с много усилия тогава и на реформаторския блок и на Обединени патриоти се стигна до това решение да се ограничи този изборен туризъм, който се провеждаше всички знаем къде. Добре, те дебатите така, иначе очевидно ще продължат за и против и затова и ние го поставяме този въпрос в нашето предаване. Няма как обаче да ви да сте тук, да не ви питам за това, което ще се случи след около половин час. Рулетката на мандатите продължава. Има такъв народ, може би ще върнат мандата. Ще стигне ли до Демократична България той? Третия има предвид. Демократична България от на самото начало на работа на 45-то Народно събрание заявява своята позиция, че правителство на страната е необходимо. Хората заявиха желание за правителство на промяна, обаче не какво да е правителство, а правителство на промяната. Видно е, че суверена възложи тази отговорност на втората политическа сила Има такъв народ. Днеска ще видим окончателно тяхното решение. Оттам нататък, съответно, предстои процедурата да видим президента не на... Не ми отговорите обаче, да или не очаквате ли при вас трети мандат? Ако ме питате дали президент е водил някакви консултации с нас предварително, доколкото ми е известно, ние в момента се вървим по процедура, така че очакваме от него неговото решение. Не е ли логично да стигне тогава при БСП като трета политическа? Не, президентът е свободен по конституция да реши на коя трета партия да даде. Трета в смисъла на трети поред мандат, а не на трета по сила на изборите. Това е негово суверенно решение. Ние в момента се движиме по конституционната процедура. В това няма нищо страшно. Можем само да още веднъж да си помислим за хората, които през 91-а година са написали тази конституция така, че да дава време и спокойствие в трудни периоди. И това го казвам особено за колегите, които много често имат така тенденция да говорят за нейната промяна. Но искате или готови ли сте за този мандат? Ако президента реши да го връчи за нас, ние вече сме обявили, председателката на партията Корнелия Нинова обяви, че ще свика нашите органи, където ще се проведе този дебат. Госпожо Александрова, в тази ситуация, в която се намираме, ГЕРБ мисли ли, че трябва и може да подкрепи някои от другите партии, които получат мандат? ГЕРБ представи кабинет и смятам, че е доказал, че може да носи отговорност. Нека да видим какво ще се случи по процедурите. Смятам, че с БСП имаме взето решение на изпълнителна комисия. Няма да подкрепим такъв кабинет. Така че, нека да видим какво ще продължи от тук. Демократична България отказаха дори да разговарят с вас. Ако сега пък теб ви поканят, вие ще откажете ли такава среща? Това ръководството ще реши, но смятам, че да. Добре. Благодаря ви много за този разговор. На финала обаче искам да ви подаря едни картини, които в деня на изборите тук в нашото студио рисуваха деца. Така те си представиха и деня на изборите, но и бъдещето си. Подарявам го. Това е на Марк с Иван Яхнаджи, художника, заедно нарисува на Ето и на Йоана. Заповядайте, госпожо Йорданова. С ангажиментите, които поемате към всички тях и Никол. Заповядайте, господин Громзарков. Между другото и тук да направя едно уточнение. Благодаря ви, че приехте нашата покана. Отправихме такава към другите политически партии. За сега те отказах, но ги очакваме в следващи наши предавания.
за да продължим и политическа тема в нашето студио. И сега се прехвърлям пред Народното събрание, защото пък там има протест на ВМРО. Стела Илиева е там. Здравей, Стела. Ние сме. Вие сте. Добро утро, Хриси. Намираме се до Народното събрание, където ВМРО протестират срещу промените в изборния кодекс. Тук до мен са Христо Иванов от младежката организация на ВМРО и Юлиан Ангелов, организационен секретар на ВМРО. Защо не одобрявате промените? Господин Ангелов. Това са промени, които са предават национален интерес на България. Този изборен кодекс, тези промени с увеличаване на секциите зад граници, особено в Република Турция, ще направи така, че Ердоган да има отново повече от 15 народни представители в българския парламент, извън тези, които са в момента от ДПС. Което показва, че така наречените нови морални демократични партии, представени в българския парламент, ясно работят за интересите на Турция и на Ердоган. Това е недопустимо и ние като български патриоти няма да допуснем подобно нещо. Ако трябва, ще блокираме турската граница, ще блокираме българското президентство, българския парламент, но такова национално предателство, да допуснеш друга държава да се намеси във вътрешната работа на Република България, е недопустимо. Защо според вас няма да се запази тайната на вота по този начин? Тук не става въпрос за тайна на вота, тук става въпрос, че турските служби говорим за гласуването, ако става въпрос за гласуването по почта и така нататък, тогава няма със сигурност да се запази тайната на вота. Но, защото всеки един от тези податели, които подадат своя глас, ще е ясен. И като се отвори съответния плик, ще е ясно кой го е подал своя глас. По този начин ще бъдат организирани, може би, много хора от махалите в България, които под строй ще гласуват по почта или дистанционно също така, и тези, които Ердоган организира в Република Турция. Така че ние очакваме, че ако се допуснат тези промени в изборния кодекс днес, в Република Турция близо 300 000 души ще гласуват посока на една партия и посока на турските интереси. Освен протест, какви други действия ще предприемете? Ще предприемете ли изобщо? Аз бих бил по-полезен с това да ви кажа от първо лице. Като жив свидетел, бях член на комисия на последните избори в Турция, в Измир. Видях с очите си злоупотребите, които се правиха. Видях с очите си как по-голямата част от гласоподавателите, от тези, които подадоха своя глас, я подадоха по следствие без да е спазно българското законодателство, с тежко погазване на българското законодателство. В моята секция, както и в другите секции, понеже имах познати почти във всички 35 секции в Турция, се говореше почти изцяло на турски език. Хора влизаха, включително от секционните избирателни комисии, влизаха зад кабинките за гласуване. На всеки, почти на голяма част от господавателите имаха номер 9 писани на ръката. Голяма част от декларациите, които бяха попълнени, не бяха попълнени на български език, не бяха вписани данни като ЕГН, имена, номер на лична карта и прочее, които са задължително трябва да са попълнени, за да може лицето да гласува там, който прави изборите недействителни в Турция. И това е пореден избор. Може да се провери в протоколите задни години, във всеки един протокол има особено мнение. Особено мнение, което уви не се публикува от ЦИК, въпреки че то се предоставя на ЦИК. Ще предприемете ли други действия, освен протеста? Да, ще предприемем всички действия. Ще поискаме президента да наложи вето, ще поискаме от Конституционния съд да отмени тези текстове като противоконституционни, които накърняват националните интереси. Така че всичко, което е позволено, ние ще го направим, защото считаме, че ролята на това Народно събрание не беше да влязат да променят изборния кодекс както им харесва, а да решават проблемите на хората, да решават проблемите, свързани с пандемията, свързани с икономическата криза, не да си увеличават заплатите и не да променят изборния кодекс в тяхна изгода. Ето, тук сме донесли един фес, който лично ще връчим на председателя на парламентарната група на партията на Слави Трифонов, Тошко Хаджитошев. Защото с тяхните предложения те именно допускат България да бъде управлявана и контролирана от Турция и от Ердоган. И сме му донесли един пробит фес специално за него. Благодаря ви. Разбрахте какви са исканията на ВМРО и какви са техните описания. Това от тук, колеги. Благодаря ти още по тази тема и в новините. А сега към нещо друго, което следим и в днешното ни предаване. Във Варна започва вакцинирането срещу COVID-19 в заетите в сферата на туризма. Специално за тях е заделено отделно количество от препарата на Pfizer. На този етап желание да се имунизират са заявили около 40% от хората в бранша. Днес първи ще бъдат вакцинирани работещите в един от големите хотели в курорта Златни пясъци. Но повече ще ни каже сега Петя Иванова. Добро утро! Здравейте!
Очаква се след по-малко от час тук в имунизационният кабинет на регионалната здравна инспекция във Варна да започнат да идват първите работещи в туристическия бранш, които искат да се имунизират. Това са близо 80 души, постоянен персонал на един от хотелите в курорта Златни пясъци край Варна, който ще работи за великденските празници. Ваксини има достатъчно, допълнително ще бъдат получени през май, но се оказва, че няма кой да бъде ваксиниран. Затова повече сега по темата ще разговаряме с доктор Теца Янкова, която е главен секретар в регионалната здравна инспекция. Здравейте! И така, имате ваксини, но оказва се наистина, че няма да има достатъчно хора, които да се ваксинират, и това не е защото те не желаят да го направят. Каква е причината? Причината на този етап е, че все още в хотелиерския и ресторантьорския бизнес не е достатъчно персонал. През месец май обикновено във Варна тече един процес по набиране на персонал, но така или иначе ние сме готови, за да откликнем, нали, на желанията за поставяне на ваксини, като съответно това ще се извършва поетапно, в зависимост от списъците, които получаваме, и желаещите лица. Колко души до момента са заявили желание от бранша да се ваксинират? На този етап заявили желание са около 150 човека. Като от днес и утре ще започне имунизацията на първите желаещи и съответно ще бъдат имунизирани и останалите, които са подали при нас заявки. И все пак как е направена организацията? Къде ще могат да се вакцинират хората? Хората ще могат да се вакцинират освен при нас и във временните имунизационни кабинети, които са разкрити на територията на област Варна. Съответно, в зависимост от количеството и броя на хората, те могат да бъдат разпределени, включително и по тяхно желание, в удобни до тях и до местоживеенето им имунизационни пунктове, съответно на по-малки или по-големи групи. С колко ваксини разполагате в момента? В момента разполагаме с около 7000 дози Комирнати. Също така разполагаме с ваксини на AstraZeneca, разполагаме и с ваксини на Moderna, така че лицата ще могат да направят своя избор. А ще има ли достатъчно ваксини и за личните лекари? Знаем този проблем и за зелените коридори. Осигурили сме достатъчно ваксини за личните лекари. Съответно, направили сме организация и процедура, при които те се записват, заявяват желаните от тях количества и съответно на този етап ние им осигуряваме всички желани от тях ваксини, за да могат да си имунизират пациентите от тяхната пациентска листа. Благодаря ви. Сега ще разговаряме и с Стоян Маринов от Варненската туристическа камара. Здравей, казвам и на теб. Очаква ли се в най-скоро време хотелиерите и ресторантьорите да започнат да наемат персонал? Очаква се в най-скоро време да започнат да наемат персонал. Очаква се в най-скоро време да започнат и да вакцинират усилено своя персонал. Както чухме, създадена организация. Остава менеджерите и собствениците да убедят своите хора максимално бързо да дадат и да направят това нещо, защото не са достатъчни само ясните правила за влизане в България. Ние трябва да докажем, че сме сигурна дестинация. А това става с висок процент на вакциниране, персонал, пък и като население, като цяло и малък брой на заразени. Днес ще се случи наистина много дълго очаквано приемането на мерките за влизането в туризма. Как ще ги коментирате? Похвално, приветстваме ги, защото има ясни правила как да влизат желаящите в България туристи. Но пак повтарям, това е много добре като решение, но трябва да докажем и на дела, че сме сигурна и безопасна дестинация. Това става с достатъчно висок процент на вакцинирани хора. Много ви благодаря. И така, както разбрахме, днес ще се случи нещо много дълго очаквано. Ще бъдат приети правилата за влизането на чуждестранните туристи. Благодаря ти, Петя. И още нещо ще се случи днес. Следим го в нашия ефир. Представители на Има такъв народ вече са влезнали в президентството, където, знаете, в 9 часа ще бъде връчен мандата за съставяне на правителство. Какво ще се случи? Само след секунди тази тема продължаваме и с коментар, стоито и с преки включвани от президентството. Преди това обаче отиваме в Перник. Там жители на селата около града излизат на протеста. Причината е драстичния скок в цената на данък смет, готвен от общинския съвет в Перник. Но за недоволството ще разберем повече сега от Кристиян Гаров. Здравей, Крис!
Здравейте от Пернишки административен съд и съдебната палата. Тук точно в 10 часа хората от селата около Перник ще започнат да протестират мирно, както заявиха, но това може да се промени в следващите пъти. Причината, както споменахте, е увеличението в такса смет в близо 9 пъти от началото на годината. Толкова е стойността, която беше приета от Общинския съвет на Перник в края на миналата година да бъде дигнат налога, или от 2,25 промила налога скочи на 19,06 промила от данъчната оценка на имота, но повече сега ще разберем от присъстващите тук. Тук е и представител на Община Перник, заместник кмет господин Кръстев. Здравейте, кажете ни... Здравейте. Вие сте, така да се каже, организатор на днешния протест, пореден такъв. Защо смятате, че това увеличение е необосновано? Необосновано е, защото таксата смет, която се начислява на базата на данъчните оценки. Данъчните оценки на имотите са безумно ниски. Вместо общината да актуализира данъчните оценки, съответно да актуализира и данъка, и такса смет, увеличава такса смет само на селата и на град Батановци. Вие сте от Драгичево, колко плащате? В момента таксата смет ми е 220 лева. По новата формула? По новата формула. И това сте плащали колко? Много драстично по-ниско. 9 пъти може да се сметне. Така, увеличението на всичките села е почти 1,5 милиона. Обаче по план сметката, която е представена в общината, дори с предишната такса, те събират план сметката. Тоест, не виждам причина да бъде увеличено. Ако увеличаваме, увеличаваме на абсолютно всички. Защо? В града средната цена за такса смет на човек е 32 лева, а в селата 116. На база на какво? Селата второ качество хора ли сме? Те попитаме след малко общината. Госпожо Методиева, вие сте адвокат на жалбоподателите, които обжалват това решение на Общинския съвет в Перник. Какъв е справедливия размер за такса смет за селата около Перник? Трябваше да се проведе една дискусия. Общината силово се опитва да наложи това увеличение. Трябваше да се обсъдят колко са действителните разходи, колко е дефицита и едва след това да се премине към увеличение. Общината се оправдава, че няма приета нормативна база и за това минава на архаичния метод данъчна оценка. Много е просто, най-елементарно, как би могла да изчисли колко живущи има в града и в селата. В общината е регистър и по постоянен, и по настоящ адрес. А знаете ли, че ние с Валерия си направихме труда да изчислиме колко ще бъде таксата, съгласно избирателните списъци и малко увеличено, в селата и в град Перник на човек? Ами в селата се получава над 117 лева на човек, а в града 30 и няколко лева. Това справедливо ли е според вас? Еднакво заплащане. Бокука не се генерира от данъчната оценка. Бокука се генерира от живущите. Господин Мирчев, кмет на Кладница, кажете ни, при вас има ли контейнери за разделно събиране, кофи за смет като цяло, има ли пред всяка къща? Се знае кой колко изхвърля като отпадък. Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители. Ами, честно да ви кажа, няма достатъчно нито кофи, нито контейнери, нито съдове. Значи, в Кладница това може би от 30 или 40 години. Има цели райони. Тук говорим за порядъка на 70, 80, 100 и повече къщи, в които 30 години по тези улици въобще сметосъбиране не се извършва и сметоизвозване. Значи, ние се опитваме да приравняваме по някакъв начин и говорим, нали, видите ли, бедната баба от Перник и бедната баба от Кладница, ама бедната баба от Кладница си носи буклука на 500 метра. Освен това, нека да не забравяме, че Кладница е селото с най-висока надморска височина. Тук в община Перник, на 1000 метра сме. Значи, зимата, сметопочистване и сметоизвозване в Кладница, тия 6 месеца почти не се извършва. Хората са принудени да си возят в колите, да си носят буклука, да си го събират, да си го струпват и така нататък. Значи, госпожа Методиева е права. Тук трябваше да се направи на обществено обсъждане, да се види какви са разходите. На база на тия разходи, да, ние всички сме съгласни, и господин Кръстев го каза, че таксата е ниска. Но не може да приравняваме града с селото, защото тук има и други услуги, които ние въобще не ги получаваме в малките населени места. Да чуем и гледната точка на общината. Господин Кръстев, чувате хората? Недоволни са от това приравняване, което искате да направите с вдигането на такса смет? Смятате ли, че е необосновано това увеличение на такса смет?
Здравейте на вас, вашите зрители. Увеличението на такса смет не само е обосновано, но и е много закъсняло. От 2016 година не е актуализирана план сметката. Тогава таксата за тон депониран отпадък по закон за управление на отпадъците е била 40 лева. Следващата година тя ще бъде 95 години. Не са плащани тези такси. Не са предприети стъпки за изграждане. Разбираме, че няма и кофи за смет, нито пък контейнери за разделно събиране. Това не е ли вариант, в който да се намери компромис в исканията и целите на общината и жителите на малките населени места около Перник да има контейнери за разделно събиране? Цел на повишаването на такса битови отпадъци е именно да могат да се предоставят чисто нови контейнери по всички села в достатъчна бройка, контейнери за разделно събиране, места за събиране на зелено отпадъци. Колко населени места около Перник има контейнери за разделно събиране? Не в много от селата има контейнери за разделно събиране на отпадъци в момента, но целта е това да се промени. И наистина не се прави равниловка между селата и градовете, защото и в момента за идентични имоти таксата битов отпадък, която би се платила в града, е поне с една трета до една втора по-висока. Дългосрочен план как община Перник смята да финансира сметосъбирането и депонирането на отпадъците? Тези дейности се финансират от таксата битови отпадъци. И може ли да се стигне до повторно такова? До повторно увеличаване? За момента не се предвижда такова увеличаване. И наистина, ако в годините тези политически лица, които сега са най-гласовити по отношение на тези протести, бяха повдигали въпроса и се бяха правили плавни увеличения, нямаше да се намираме там, където сме сега. Добре. И на финал, кратък коментар и от вас, от чутото от заместник-кмета на община. Ами чутото не е реално. Значи не може човек с минимална работна заплата да получава 650 лева, а да плаща 530 лева такса смет. Една минимална пенсия... Днес протестът е мирен. Абсолютно. На какво сте готови? Готови сме и на немирен протест. Добре, благодаря ви. Благодаря и на всички страни. И така ни оставаме да проследим недоволството, което започва в 10.30. Както разбрахте, до този момент консенсус не може да се намери. Предстои да стане ясно и какво ще бъде решението в следващите заседания, защото днес делото за обжалването срещу по-високата такса смет на начислена на селата около Перник продължава. Да видим какво ще се случи. Да го проследим, разбира се, в нашия ефир. Благодаря ти, Кристиян. А сега с нещото, което пък те първо ще коментираме. Както вече ви казах, представители на Има такъв народ вече са в президентството. Там в 9 часа президентът Румен Радев ще връчи мандат за съставяне на правителство. Заявките до момента са обаче, че веднага, на секундата, този мандат ще бъде върнат. Сценариите от тук нататък, в шах и мат ли се намираме? Това ще коментираме в следващите минути с политическия психолог Антонета Христова. Здравейте, добро Здравейте. Утро. И доцента по право и политически анализатор Росен Карадимов. Здравейте. Добро утро. Вече казахме, нека малко да влезем в тази спорт на терминологията. Шах с пешката ли направи Слави Трифонов с този ход, Антонета Стефанова? С Антонета Стефанова, то може би стигаме до пат, нали, много повече, отколкото до мат даже. Просто защото виждаме, че в момента държавата се намира в изключително нестабилно състояние. В парламента забелязваме сериозен хаос. Управление, т.е. демонстрация на неспособност да се управляват процеси, да се взимат адекватни закони, които са очаквани от избирателите на революционно-протестърските партии, защото те са очаквали. Те са очаквали работещо правителство, те са очаквали да има промяна, като тази промяна имат конкретни измерения в тяхната глава на техните избиратели. И може би промяната е свързана с борба с корупцията, с промяна в съдебната система и така нататък реформи. Но в момента това не се задава. Задават се избори, без определен край, без да знаем до каква степен нивото на удовлетвореност на Слави Трифов ще се стигне, за да спрем изборите. Защото нали, ние търсим някакво ниво на удовлетвореност. Но до този момент ще чакаме и ще бъдем с високи нива на така икономическа, финансова, политическа и дай Боже, защото в момента сме в успокояване на здравна и други кризи. Господин Карадимов, ние чухме Слави Трифонов да казва, народът така пожелание ни даде пълното право да управляваме. Звучи ли логично това обяснение да се ходи на пресрочни избори? В една нормална политическа ситуация, без здравна, икономическа, социална и така нататък криза, това би могло да бъде политически аргумент.
с който да се поиска допълнителен вот на доверие. Проблемът обаче е, че този ход се прави в момент, в който страната наистина е в тежка криза. Този ход ще има и краткосрочни, и дългосрочни негативни последици върху икономиката, здравето, върху политическата система на страната. Този ход няма своето обаче продължаващо обяснение. Когато заявяваш това нещо, ти трябва да кажеш, искам абсолютно мнозинство. И да формулираш така политическа цел. Това не се прави, защото най-вероятно съзнават, че то не е възможно. Ако обаче не поискаш абсолютно мнозинство, най-вероятно следващия парламент в малко по-разменена конфигурация ще преповтори същата конфигурация от сега. Тогава какво? Нови тогава избори? Възниква, нови избори? Не, тогава възниква въпроса, защо си го направил? Защо сме изстрадали всичко това? Защо сме минали през неактуализиран бюджет? Не дай Боже, през спиране на плащанията в летните месеци. Значи тази политическа цел е благородна, когато тя е постижима. Ако тя не е постижима обаче, и заявиш такава цел, то тогава това, което правиш, не е добро като политическо действие. Именно липсата на разумно обяснение, каква е целта? Каква е целта? Тя не е артикулирана. Аз я подозирам, но тя не е артикулирана. Ако целта е още 10 мандата отгоре, нали, това не решава проблема. Но то възможно ли е да спечелиш абсолютно мнозинство? И какво значи да си зависим и независим? Защото той употреби тази терминология. Ако някой сега приемем да ни подкрепи, ние ще станем зависими. Съвременната демокрация предполага всички в парламента да бъдат в някаква степен взаимозависими. Независимо дали са в положение на власт или в положение на опозиция. Защото има политики, които са национални и са надпартийни. Има и политики, които са свързани тясно с интереса на партията. Затова и с нейната, съответно, идеологическа ценност на идентификация. Затова това изискване за абсолютизъм, който той поставя явно като някакво очакване, е недемократично по своята същност. На второ място, за мен е много важно, между другото тук искам да използвам гледната точка, защото той до този момент не ни е казал какви са му целите. Какви са му целите? Допускахме, че целите са референдума. Виждаме, че референдума... Наобщо казано. Това не е това. Абстракция понятието модел. Но ако тръгнем отзад напред, защото отпред-назад не можахме да тръгнем. Тоест, отпред-назад е да знаем какви са приоритетите, как смята да ги постигне, какво получаваме към днешна дата. Ако тръгнем от резултата в момента, тоест от сега, имаме хаос, неструктуриране, липса на управление на политики, така, нестабилност в обществото. Подчертавам думата нестабилност на България. Ако тръгнем от тук, това е постигнато. И аз си задавам въпроса, дали това не е била целта? Дали? Само да отворя една скоба. За смяна на модела мнозинство има в този парламент. Изкушен съм да причисля БСП към тези партии, които искаха смяна на модела, защото 4 години води абсолютно последователна политика. Следователно 135 гласа има категорично за смяна на модела. В една парламентарна република с 240 членен парламент 135 гласа са голямо мнозинство. Да, но там влизат и така наречените от него и не само от него партии на статуквото. Да, обаче когато тези партии, говоря случая за БСП, 4 години е прокламирала смяната на тази модел, напускала е парламента преди протестите, заради това, че не иска да легитимира един управленски модел, нали? Ти не можеш съдържателно да кажеш с тях не, просто защото те са били до сега. Значи, къде е проблема? Проблема е, че нямаме разписана, както казва и професор Христова, програма. Каква е целта? Ако кажеш, целта ми е да сменя този модел на управление, ти ще намериш допирни точки с 135 гласа. Ако целта обаче е новите срещу старите, то и след новите избори мнозинство пак няма да има. Само да кажа, че докато продължаваме тук да коментираме, нашите зрители виждат на живо и кадри от президента, от президентството, виждате представителите на Има такъв народ, сред тях и номинираната за премиер Антоанета Стефанова. Очакват всеки момент президента Румен Радев да влезе при тях, за да бъде връчен и мандата за съставяне на правителство. Ще проследим това на живо, разбира се, и знаете, прекъснах ви, може да продължите. Може ли само да кажа това, че понят
понятието антистатукво е абсурдно. От кога ние мечтаем едни партии да се появат, да почнат да се развиват, да минат своят детски етап и да стигнат до някакъв момент, в който почва да се съобразяват с правилата на политическата игра. А на практика, залагайки постоянно на антистатукво, ние никога няма да стигнем до там. И винаги в България ще бъде хаос. Добре, ние ако маркирахме кой е губил цялата тази ситуация, в играта на нерви има ли печеливш случая? Кой е печелил това? Ама аз не знам дали маркирахме кой губи, защото до момента големия губещ е българина. В смисъл, той ще живее няколко много тежки месеца, за да осъзнае, че резултатът, който е постигнал, е долу-горе същия резултат, който имаме и в момента. А по отношение на играта на нерви, тя приключи, според мен. Тя беше днеска финалния така гонг на играта на нерви. Не очаквате изненада, ми представете си, че имаме изненада сега за минута. Вземе да не го върна. Това би било една добра новина тая сутрин, но ми се струва, че вероятността е много малка за това. Има ли печеливши, професор Христова? В момента ми се струва, че всички са губещи. Може би... как да кажа, печеливши, вероятно ще се скажат тези, които не влизат в тази хаотична битка. В това масово хвърляне в промяна на закони, в хвърляне на закони, в проверка на хиляди страници. Вероятно, тези, които се държат достойно и спокойно, ще са печелившите. Благодаря ви, ще продължим с малко коментарите. Прехвърлям се в президентството. Уважаема госпожа Стефанова, в изпълнение на член 99, алинея 2 от Конституцията на Република България със указ 121 от днес ви възлагам мандат за съставено правителство като кандидат за министър-председател, посочен от втората по численост парламентарна група в Народното събрание. Заповядайте. Има такъв народ, ясно заявихме, че няма да влезем в никакви коалиции с партията, като и спазваме своето обещание. За нас не е нормално създаването на безпринципни коалиции. Затова, господин президент, ние от Има такъв народ връщаме мандата за съставяне на правителство. Благодаря. В отговор искам да заявя, че именно в кризи като днешна България се нуждае от редовно и ефективно правителство и затова на всеки мандат се гледа с особена надежда. Но разбирам и вашите мотиви, защото устойчиво и ефективно правителство не може да бъде създадено на базата на безпринципни договорки и не може да бъде ангажимент само на една партия. Обществото ни от години очаква парламентът да вземе конкретни решения за изсветляване на изборния процес. Не по-малко значима е и устойчивостта в социалната и икономическа политика в условията на криза. И в тази връзка са особено важни някои решения на българския парламент. И те трябва да бъдат взети независимо от процедурата по съставяне и излъчване на изпълнителна власт. В тази връзка трябва да търсим баланс между процедурата по съставяне на правителство, законодателната дейност на Народното събрание и важните срокови предизвикателства пред страната ни. Наред с всички предложения, които постъпват и се разглеждат в Българското Народно събрание, липсва най-важното. Правителството в оставка продължава да не внася предложения за актуализация на бюджета и лишава българските пенсионери, гражданите и бизнеса от подкрепа в случай, че се разпусне Народното събрание и се назначи служебно правителство. Аз вярвам, че вашата парламентарна група е съпричастна към тези важни за обществото ни теми
и съм готов да обсъдим вашите позиции по тях. Заповядайте. Продължават разговорите в президентството, разговори, на които медиите няма да присъстват. Ние пък продължаваме коментара в студиото ни с Росен Карадимов, политически анализатор и доцент по право, и професор Нета Христова. Да започнем от там, където може би приключи президента. Продължават сега разговорите с представителите на Има такъв народ, защото той вярва, както каза, че тази парламентарна група е съпричастна към искането на актуализация на бюджета, което пък се бави от като внасяне от правителството в оставка. Това ли е сега темата номер едно, с която трябва да се занимава? Значи пак виждаме такова крайно пристрастие, че няма накъде повече. Защо не му прави впечатление проблема с спирането на всички решения с меморандума, който прие парламент? Защо не му прави впечатление другите абсурдни закони, които са вкарани в момента и се взеха като решение вчера, даже свързани с изборния кодекс? Напротив, той каза сега за изборното законодателство и изсветляване, значи, на изборния процес. Изсветляването е изсветляване. А дали се изсветлява и по какъв начин се изсветлява, или напротив, ще хвърлиме в още по-голям хаос страната при следващите избори, а това е въпрос на експертен дебат, който въобще не е проведен като хората. Тоест, това, което ни предстои в момента, са избори, очевадно, и тези избори, това, което трябва да стане, е наистина процеса на изборите да бъде максимално честен. Това е проблема. Очевидно, никой не се интересува от бюджета, говоря от революционните партии. Предполагам, че актуализиран бюджет ще бъде внесен. Това е част от процедурата. Но искам друго да намерим, е много тъжно за това момиче. Той е жена. Тя е световен шампион. За да бъдеш политик и да не изглеждаш като кукла в ръцете на някой, трябва да тежиш на местото си. Това означава, че за да бъдеш политик, функционалните характеристики на политика са да можеш да обединяваш хора около кауза, да можеш да имаш опит, да събираш хора и да ги управляваш да свършат определена работа, да можеш да създаваш мрежи, за да създаваш мостове с други групи и да върви напред. Никакво доказателство няма в момента, че капацитета на ИТН е факт и че около този капацитет един лидер като Антоанета Стефанова може да бъде доказателство за това, че тези хора знаят на къде ни водят. И сега веднага хора ще кажат, тя обединявала българите, като е печелила, тя е неопетнена, няма нищо лошо. Това е съвсем друга сфера на професионална дейност. Съвсем друга. Въпросът за актуализация на бюджета, въпреки всичко, е ключов въпрос. Опасявам се, че той се превръща вече в елемент от предизборната кампания. Защото ако бюджета не бъде актуализиран, трябва да сме напълно наясно с това, а по закона за бюджета Министерски съвет е единствения, който може да внася промени в бюджета. Парламента не може да го направи това. Това означава да спрат плащанията, които са предвидени заради COVID-кризата, поради липса на средства в самия бюджет. Това означава служебния кабинет, ако има такъв, да бъде изправен пред финансовата невъзможност да извършва текущи разплащания, което, ако целта е това да бъде провал на служебния кабинет, Бога ми, това не е политическо действие на сегашното правителство с разумен политически хоризонт. От тази гледна точка трябва много внимателно да следим това. Но ако ми позволите една скоба, тъй като беше направено едно много коректно политическо заявление от Има такъв народ, превръчването на мандата, потвърдено от президента. Те казват, никога няма да влезем в безпринципна коалиция и това им прави чест. Но въпросът не е до коалиция. В политиката има различни форми. На взаимодействие. Нито една от партиите не е предложила на Има такъв народ коалиция. БСП каза, ние сме готови да подкрепим без да участваме, без министри, да подкрепим по политики. Това не е коалиция. Разбирате ли, това са друг тип мнозинства. И сериозната политика предполага опит да съставиш правителство при гарантирана такава подкрепа, провеждане на ясна политика
И когато една от тези политики бъде препъната, защото не си получил подкрепата, която ти е декларирана, тогава се оттегляш от политиката и казваш, ето заради тази позиция аз не мога да събера мнозинство, примерно за тази си политика и отивам на избори. Това е съвсем друг политически процес, който не предполага коалиране безпринципно между партии. Напротив, той предполага подкрепа по политики пред прожекторите, на медиите и на обществото. Нека да развием още малко в тази посока разговора. Да, те казаха, Антоанета Стефанова каза, ние няма да не желаем безпринципна коалиция. Но току-що какво ние изяснихме, че те отказват подкрепа по политики, т.е. къде е разликата между коалицията и политиките? Кое не препознат в политиките на останалите партии? Вижте, тази партия? Единственият принцип е антистатуквото. А това не е принцип. Принципът е, искам да предвижа модела в някаква посока. И той, тази промяна на модела, пак повтарям, съдържа определени характеристики. Примерно, искам да променя съдебната система, за да може закона да не е врата в полето. Искам да повиша финансовото благосъстояние на хората, т.е. статуса на хората в България. Искам определени неща да се случат, които сега в момента не се случват. Аз знам как да го направя. Искам да вкарам мажоритарната система. Казвам го просто като пример от референдума. Тоест, ти имаш определени параметри, които искаш да реализираш. Къде е принципа? Втория вариант на принципа е кои са ценностите. Вие можете ли да кажете, Слави, дясно ли е, вляво ли е? Той е един чист популист. Когато си популист, ти не знаеш какъв си. Ти просто слушаш какво другите искат да направят и го реализираш. Добре. Пак твърдя, в момента е хаос и целта е постигната. Но останалите не направиха ли лоша услуга, така да си задам въпроса, като казаха, че принципно ще подкрепят Има такъв народ. Мога да ви дам конкретни примери. Ако искаш да актуализираш пенсиите, веднага получаваш подкрепата на БСП. Ако искаш да осигуриш гласуване на българите в чужбина, веднага осигуряваш гласовете на ДПС и на Демократична България. Ако искаш да реформираш съдебната система, получаваш подкрепата на Демократична България и БСП. Ето ви конкретни политики, по които могат да се получат мнозинства, без абсолютно да се говори за безпринципна договорка. Проблемът е, че и в кампанията, и след кампанията, ние не видяхме артикулирана програма на Има такъв народ. Ако такава програма имаше, всеки анализатор можеше да насложи позициите на другите партии и да е наясно колко време може да издържи това правителство, какъв му е хоризонта, какви политики може да проведе, какви реформи може да направи. Добре, изобщо Има такъв народ, иска ли да управлява според вас? Как? С кого? Коя е принципната коалиция, ако има такава? Значи, моето вътрешно убеждение е, че на този етап Има такъв народ, не иска да управлява. Аргументацията, че не иска да управлява, защото няма достатъчно гласове, принципно е вярна политическа теза, но тя не се вписва в конкретната политическа конюнктура, където се вижда, че има определени политики, по които гласове могат да бъдат събрани. Ако заявката на Има такъв народ е да управлява самостоятелно, честно е тя да бъде заявена сега, за да може на предстоящите избори те да се прецелят и да разчитат на абсолютно мнозинство. Само ГЕРБ ли иска да управлява, професор Христова? Реално погледнато, те заявяват желание, заявяват своите кандидати за правителство. Фактически те се движат по правилата на демократичната процедура. По правилата, сега другия, третия мандат, при кого трябва според вас? Третия е логично да бъде при БСП. Логично е. Просто защото това е партията, която е издигнала Румен Радев, която си е трета по правило, спечелила резултата и е трети. Всичко останало ще бъде някакси неестествено. Неестествено да го дадеш, примерно, на най-малката партия. Въпреки, че най-голямо желание да управлява има последните по подкрепа партии в парламента. За това предполагам, че ще бъде БСП, но пък БСП трудно може да направи формат. Защо? Но относно целта, моето усещане, че днес това, което наблюдаваме, потвърждава още веднъж и всичките разсъждения, че не иска да управлява, че целта е друга. Каква? И тя не ни е представена вербално. Най-лесно е в БСП да отиде третия мандат или най-логично е да отиде в третия мандат? Аз съм съгласен, професор Кирстова. Политическата логика, последователността и принципността в политиката, а не заиграването в политиката, сочи, че третия мандат трябва да бъде връчен на БСП.
Искам обаче още от сега да кажа, че тук отново се смесват две понятия. Вчера чухме декларации, ние никога няма да подкрепим правителство на БСП. Значи, има разлика дали в рамките на мандата се предлага правителство на БСП или правителство с мандат на БСП. В политиката това са две различни неща. Вярно е, символният носител си е този, който е получил мандата, но структурата, състава, политиката, кандидата за премиер е възможно да бъдат с мандат на една политическа партия и в същото време те да търсят максимален консенсус по много въпроси. Не е удачен примера, който давам, моля не го имайте предвид, нали, на 100%, но тройната коалиция 2005 година беше формирана с мандата на Движението за права и свободи, което беше най-малката от трите формации. Това не беше правителство на ДПС. Сега, това беше правителство с мандат на ДПС. Всичкото това са едни конституционни и законови начини, по които да се създаде някаква форма на правителство. Очевидно обаче е, че тогава, когато мандатоносителя и този, който направи правителство, е от втория нататък, особено от втория нататък по подкрепа, нещата в очите на избирателите не стоят съвсем чисто психологически в норма. Търсят се символи, така ли? Търсят се символи, търсят се кой е във форма да управлява, кой държи. Кой е във форма? В момент ми изглежда, че нещата са много сложни и почти в България, освен опозицията, наричам вече опозиция ГЕРБ, която иска, но не може да направи правителство, е много трудно да сформира правителство. Само че, ако трябва да кажа на кого му е трудно най-много, това е на протестърски революционните партии. На тях им е най-трудно, защото те са дали голям аванс на своите избиратели и в момента се отдръпват от тези обещания. Докато старите партии, ще ги нарека в кавички старите, те имат по-голяма стабилност по отношение на това, че знаят кои са, знаят горе-долу, самоопределят се в своите идеологически ценности, т.е. кой, къде и за какво се бори. Търсиме в тях вече капацитета на готовност към моментата дата. Те не отстъпват от обещаното до този момент. Докато Слави Трифонов може да казва, че той не отстъпва, но реално той отстъпва. Като започнахме така да четаем сценариите в следващата седмица, тази следваща седмица ли е последната възможност за да се говори за експертно правителство, програмно правителство? Не, вижте, ако сме реалисти, изборите са предстоящи. Това е реалистичният сценарий. Да, но и сега президент да каза, имаме нужда от редовно правителство. Да, така и всички го казват, но очевидно е, особено и след днешния ход, че те възможности се изчерпват до голяма степен. Знаете ли, много е важно обаче, ако политиците искат да научат един урок от днешната ситуация, много е важно в рамките на кампанията, която предстои, да се опитат да се изграждат мостове, а не да се взривяват мостове. Защото най-вероятно ситуацията, в която ще изпаднем след изборите, няма да е по-различна от сегашната, но е много важно с какви заклинания са влезли в тези избори. Те ли чухме ли достатъчно, господин Карадайъ? Много е важно дали след новите избори имаме стари и нови партии, дали имаме протестни и партии на статуквото. Ако тези шамански заклинания и различия бъдат по някакъв начин туширани и са наблегне на политики, много е възможно след едни нови избори те да се окажат възможността да се формират мнозинства, каквито на този етап изглеждат невъзможно. Тук веднага се поставя въпроса за целта. Дали целта е тази? Да се направят мостове, да се формират политики. Е ли това целта? Разберете, че докато не разбереме мястото, ценностното място, политиките и да се формулира много ясно целта на всички политически партии, ние ще тънем в една неизвестност, ние ще си чертаем прекрасните картини, ще имаме очаквания за мостове, но тези мостове, ако не са в целта на политическите партии, не могат да се реализират. Давате ми повод да ви попитам тогава, в момента за кое не се разбраха, междуличностно
лидерите ли не се разбрах и конфликтите са толкова остри между тях, че не могат да управляват заедно, или за политиките, за които си говорихме, къде е разговор за политики или за личности? Разговор за политики изобщо не беше воден. Личностни конфликти едва ли има. Аз не виждам такива сериозни на политическия терен. Проблема, както каза и професор Христова, е в невярно сложената парадигма партиите на протеста срещу партиите на статуквото. В политиката няма такъв тип разграничителна линия. Български патент. Или следваш определена политика и отстояваш определени политики, или ги отричаш. Пак се връщам на това. Смяна на модела на управление на ГЕРБ. 135 човека мнозинство. То не беше уплътнено. По-голяма политическа цел от тази, заявена от всички тези 135, практически няма. Тя не се реализира. Значи има нещо друго. Това друго не можем да го гадаем. Обаче, докато не бъде артикулирано, значи в шаха анализаторите обикновено стоят и предвиждат какъв ще е следващия ход на играча. Но в обща линия знаят, че целта е или да победи, или да стигне до Рими. Нали, там няма други варианти. Тук, без да е дефинирана крайната цел, много трудно е да се направи какъвто и да било анализ. Има някакви неизвестни, които са на втори, трети, четвърти и пети план, които ние не можем да коментираме. Когато ви слушам и така да си говорим на тази тема, и няма как да не ви попитам и за сега, може би, спекулации да ги наречем. Кой стои зад проекта Има такъв народ? Слави Трифонов ли? Не можем да кажем. Това е нещо, което може да е в сферата на конспирациите, може да бъде реалност, но това, което се случва в момента, ни кара да си мислим, че има много планове, които за нас са неизвестни. Една разследваща журналистика може да ги разкрие. Много се надявам никой да не стои отзад. Защото ако някой стои отзад... Защото ако някой стои зад този проект, това означава, че за пореден път, циклично, надежди, очаквания, ентусиазъм на българите ще бъдат използване за възможно най-задколисната политическа игра, която може да се реализира. Но някакси не е ли логично всичко това, което се случва в момента, като говорим за партии на протеста? Нека да си спомним, на протеста имаше толкова много хора с толкова много различни искания. Нещо, което и сега различните партии на протеста са си различни сами по себе си. Знаете ли, когато ги попитате тия хора в крайна сметка какво искат, тези, които бяха на улицата, те искаха смяна, или това беше израз, смяна на модела. Смяна на модела, и... по-високи пенсии, по-високи заплати, точно така. Промяна в законодателство, мутри вън, промяна на главния прокурор. Нали, да не ги изборявам всичките, защото ги чувахме по пощади. Точно така. В крайна сметка всичкото това можеше да се реализира с определени политически действия. Сега тези хора гледат и не вярват на очите си. Какво се случва? Ще отидат ли да гласуват на предсрочни избори тогава? Моли? На предсрочни избори ще гласуват ли тогава тези хора? Не мога да предположа. Аз пак ви връщам към това, може да ставам досаден, но всички тези неща бяха концентрирани в 135 мандата и са концентрирани в 135 мандата. Еми най-вероятно ще се разочароват, защото има възможност тези цели да бъдат постигнати. Сега да кажа... Има политическа възможност. Да кажа психологически, хората, че се разочароват се. Обаче това съвсем не значи, че в тях защитата на самия себе си в собствения му избор на човека не продължава да се опитва да намери надежда и да оправдае това, което се случва от неговите избранници. Човекът е такова същество. Когато е направил един избор, той известно време държи на него, защото трябва да защити себе си. Затова смятам, че към днешна дата ние не няма да, ако направим една социология, няма да намерим много големи размърдвания в подкрепата на различните партии. Но това постепенно ще се случи с течение на времето. Но да поговорим малко за комуникацията тогава. Искате ли между партиите и хората? Или господин Карадимов, нещо искахте да допълните, професор Христова? Не. Защото сега единият дебат е защо се говори само през Фейсбук.
И двамата лидери за момента, говорим за Слави Трифонов и за Бойко Борисов, говорят повече през Фейсбук. Нали така? От друга страна имахме една тактика на Има такъв народ, не много да говорят. По принципи, по време на протестите, по време на предизборната кампанията, даже в Народното събрание. Коя двете тактики в момента трябва да бъде? Фейсбук, кампанията и говоренето, мълчанието, кое е по-печелившо за избирателите? Мога ли да кажа, защото излиза малко от едни изследвания, мога да ви кажа точно какво се получава. Хората харесват институционалното говорене. Хората харесват тогава, когато ти си на определена позиция, да излъчваш, да изглеждаш и да уважаваш ролята, в която си. И така да говориш. В същото време хората се информират изключително от медиите, особено от телевизия, още повече от социалните мрежи. Или от социалните мрежи в телевизията. Тоест, това е комбинацията. Това е комбинацията. От една страна запазваш институционалната си тежест, от другата страна използваш съвременните модели на лесна обработка на информацията и достъп. Не съм убеден, че тактиката, която беше избрана за последните парламентарни избори, ще работи добре за следващите парламентарни избори. Освен това, не забравяйте, че в предходните парламентарни избори кампанията беше в най-тежката COVID криза. Надявам се, при предстоящите извънредни парламентарни избори, мерките да са силно разхлабени, което ще върне партиите към нормалната им комуникация с избирателя. В политиката най-силната комуникация е лице в лице, врата в врата, особено в по-малките населени места. Там, който наценява модерните технологии, ще сбърка за големите градове, да. Това е безусловно. Втория фактор, който ще липсва на тези избори, е площада. Някакси няма логика. Вече протест не може да бъде генериран в тази ситуация. А защо казвате, ако нямаме актуализация на бюджета с предплащания, хората... Не бих пожелал такъв тип протест, защото всички партии ще бъдат губещи. Аз не допускам такова нещо. Протеста на главните не е политически протест и той няма политически излъз. Това в момента е дъвка темата за бюджета. Аз смятам, че ще бъде актуализиран бюджет. Надявам се. Въпрос е мнозинството да действа адекватно към момента на внасянето. Да, но така или иначе през лятото избори какви звучи? И в COVID-криза. Лошо звучи, защото това е месец юли. Юли месец, нали, младите хора, които... аз особено подчертавам младите до 29, 30, 30, защото това бяха избирателите, примерно на ИТН. Така че тези хора, които нямат стереотип и нямат формирана практика да гласуват на избори, които веднъж са упражнили своя вот, дали ще отидат да гласуват? Не знам. Ще видим. При новите изборни правила, които сега се приемат. Но ми се струва много риско. Господин Карадим. Те новите изборни правила не са радикално различни. От това, което виждам, ще мине машинното гласуване, видеонаблюдението и евентуално повечето секции в чужбина. Това ще се промените. Многомандатен избирателен район чужбина също така, което до сега беше едно от исканията, доколкото следим процесите. Ако се види бройката на гласувалите в чужбина на последните парламентарни избори, аз не очаквам, независимо от облекченията, които ще бъдат създадени, някакво чувствително нарастване на тая бройка. Да. От друга страна, България правила избори през лятото и те са били успешни избори. Сега има негативни фактори, но има и положителни фактори. Времето е хубаво, хората няма да се оплашат, разхождат се. Няма да се оплашат от дъждовете или COVID-кризата ще е намаляла. Така че най-вероятно избирателната активност очаквам да е в рамките на същата, която беше за последните за тези избори. Избиратели, които са избиратели, които имат навика да гласуват и ще предпочитат да се разходят, за да гласуват. Но ако няма някаква промяна, може би мотивацията няма да е засилваща се, а да бъде повече стереотипизиран. Но предсрочните избори, добра алтернатива за онези, които не успяха сега да влязат ли са, имат ли втори шанс от една гледна точка? И като говорим за новите правила и неограничението на изборните секции в чужбина, мнозина анализатори сочат, че ДПС са най-печелившите от тази ситуация. Между другото, това е така. За това, защото, ще ви кажа, в едно изследване на българите в чужбина, а болшинството от тях нямат желание да гласуват. Те имат една много честна и морална позиция, като казват, ние сме напуснали държавата и вие трябва да се оправите. Нека тези, които живеят там, да оправят живота си. Няма нужда ни отстрани да се намесваме. Виждате, че от толкова 2 милиона и
съгласували 180 хиляди. Тоест, колко повече да станат? Може би най-много плачат тези от Великобритания. Но там ситуацията е много различна и тя е много специфична. Тя не е като другите останали западноевропейски държави. Поради условията, поради типа българин, който живее там и така нататък и така нататък. Така че аз също не предполагам, че в другите държави ще имаме промяна на броя на гласуващите. Единствено мобилизираните в Турция ще използват тази възможност и ще дадат своя вот за ДПС. Безспорен факт е единственият крайен голям бенефициент от тая промяна, която има такъв народ прави, е Движението за права и свободи. Казвам го с много добро чувство. Това са български избиратели. Те имат право на своя глас. Да, ние анализираме се, но това показва аритметиката, да. Това показва аритметиката, че голем е печеливше Движението за права и свободи. А изпаднали от тези, които виждаме сега, пък влезнали други на едни пресрочни избори, виждате ли? Не се знае. Това не може да се мисля, че даже социолозите им е трудно в момента да го кажат. Знаете ли, нали, никога не е правен такъв експеримент. За 30 и колко години демократични избори, никога не сме имали избори веднага след избори, поради което най-вероятно файлове липсват, бази данни липсва, стереотипни нагласи липсват. Тук професора психолог най-вероятно може да очерта. Патриотите ще си вземат според мен поука от резултата, който получиха и вероятно ще бъдат обединени. В този смисъл повече допускам да има увеличаване на броя на формациите в парламента, отколкото намаляване. И това е едната хипотеза. Втората хипотеза е, че последния е под въпрос, но ще видим. Да се прехвърлим там към президентството, доколко разбирам, вече излизат представителите на Има такъв народ. Между другото, те са посрещнати от протест на представители на ВМРО, които малко рано протестираха пред Народното събрание заради именно тези правила в изборния кодекс. Здравейте! Ние ясно сме заявявали винаги многократно, че ние безпринципни коалиции няма да правим и ние си спазваме нещата, които сме казали, които сме обещали и заради това естествено върнахме мандат. Ще видим. Отварате ли страната в нови парламентарни коалиции? Колеги, ако искате да си припомним някои неща. Още в началото, преди изборите, ние заявихме, че няма да правим коалиции с партии на Сотопото. Това е факт. В момента ние нямаме необходимия брой депутати и това е очевидно за съставяне на правителство. Всички изразиха. Оставете ме да довърши. Така че беше ясно, че ние правителство няма да правим. От тук нататък е много близко до здравия разум, че този парламент най-вероятно няма да изкара повече от един месец. Което означава, че в този месец трябва да се направи най-необходимото, а това е да има долу-горе нормален изборен закон за следващите предсрочни избори. Мажоритарни избори за един месец не могат да се направят, но всички лъжи, които бяха изречени, че Има такъв народ, се отказват от мажоритарни избори, вчера лъснаха, защото в комисията, в правна комисия, единствените, които предложиха на следващите избори да има мажоритарен вот, беше партия Има такъв народ и всички, повтарям, всички гласуваха против, включително представителите на ГЕРБ, които до оня ден знаете какви циркове разиграваха в пленарна зала. Открепите ли кабинет на БСП? Това е, което се случва. Благодаря ви и довиждане. Открепите ли кабинет на БСП, за да няма избор? Това беше краткото изявление, което чухме и от Тошко Йорданов, и от Антоанета Стефанова, веднага след като върнаха мандата на президента Румен Радев. Виждаме и в момента кадри на живо, както вече ви казах, уважаеми зрители, пред президентството ги посрещна протест на ВМРО. Представителите на ВМРО протестират срещу така приетите гласуване на второ четене в правната комисия нови правила в изборния кодекс. Казаха, че ще ги посрещнат и изпълниха тази закана. Продължаваме разговора тук с Антоанета Христова и Росен Карадимов. Нещо ново чухме ли и сега? Не.
Тя повтори това, което трябваше да каже при президента, каза го и на журналистите. Не, напротив, каза, че Тошко Йорданов има предвид, че не се отказват от мажоритарния вот. Да, Тошко Йорданов я допълни. Аз това щях да кажа, да, че тя си каза каквото знаеше да каже пред президента, докато Тошко Йорданов се опита да преповтори тезата си за мажоритарния вот, но някак си вече темата улекна. Само секунда да чуем, извинявайте. Според вас, при положение, че отказваме коалиция с останалите партии, дали ще подкрепим кабинет на ДПС? Да няма нови избори. И така продължават и скандиранията. Виждате съпровождането на ВМРО и на Тошко Йорданов и останалите от Има такъв народ. Благодарение на упоритостта на нашия репортер Александър Марков, все пак чухме, че очевидно няма да подкрепят правителство на предложено от БСП, господин Карадин. Може ли аз тук държа, защото колегата може много по-точно да обясни защо, но мажоритарният вот е нещо, което трябва да мине през много сериозен дебат. Мен ми се струва, че такъв дебат, права ли съм, не се е състоял сериозно в България. Никога. Защо? Колко? Кой? С какво? Какво ще стане по-добро? Какво по-лошо? Но да бъде експертен дебат, а не политически дебат. В този смисъл това е пак такава дъвка, която в момента унищожи темата за мажоритарния вот. Каквото и да говори и Тошко Йорданов, и който и да е по темата. Тя трябва да бъде поставена на масата, на експертизата и на публиката, за да се запознае с възможностите. Съобразно шествие продължаваме. Наглядно журналисти, ВМРО и така нататък стигат очевидно до Народното събрание. Да, абсолютно съм съгласен. Аз не съм противник на мажоритарната система, но тя е много специфична система. Мажоритарната система бетонира двуполюсния модел. Тя предполага две партии и нищо различно, което се появява на терена. А илюзията, че при мажоритарна система гласуваме за личности, е пропагандно-помпена илюзия. По тежкото настояване на президента Първанов тогава, ако се спомнете, 2009 година бяха въведени 31 мажоритарни избирателни района. Някой от тук, това студио, включително и аз, да си спомня името на поне един мажоритарно избран депутат. Ако вие не си спомняте... Не си го спомням. Знам само, че във Видин струва ми са една девойка на 20 и няколко години спечели с огромно мнозинство пред професора Гайдарски, който беше мажоритарен кандидат на БСП тогава. И още един ремарк, ако позволите, без да обиждам никога. Когато Олеко Константинов описва БГ, но прави избори, системата е 100% мажоритарна. Тя е 100% мажоритарна система. Да. Така че трябва да си даваме сметка, че това не е панацея. Да, действително може да се върви по този път, но той предполага много внимателен и много прецизен анализ, защото ако имаше мажоритарна система, малки партии не могат да се появят. Промяна няма как да се появи. Големите партии то не че е много хубаво в малките партии, да, като факт. Не сме убедени. За да приключим с вашия въпрос, да, това беше категорично заявление на Има такъв народ, че няма да подкрепят мандат. Правителство с мандат на БСП, което още веднъж потвърждава тезата, че предстоящи са парламентарните. Да дадем пример. Как е в Съединените американски щати? Имаме големи партии, да, в партийна система, но вътре има мажоритарен сблъсък. И имаш комбинация. Хем на големи партии, хем в същото време на професионално, тръгнали от първата стъпка политици, от младежките организации, развили се, така че вече на база на професионализъм те се състезават и накрая наистина имаш мажоритарен избор. А съчетанието на привъзприятието, че избираш хем личността, хем политическата партия, е възможно най-доброто, но той има различни форми и варианти. Затова експертизата, правистите, тези, които знаят всичките тези неща, би трябвало да го представят и да го обяснят на публиката. И не да се лашкаме популистски. То мажоритарно,
то за партии. А напротив, трябва да осъзнаваме плюсовете и минуси по възможно най-рационалния, а не емоционален начин. Но и това, което чухме и преди малко от Тошко Йорданов, за следващия един месец горе-долу, както каза той, живот на това Народно събрание, да бъде направен такъв изборен кодекс, що годе нормален, ако правилно го цитирам. Що годе нормален означава ли, че ще се гарантират едни по-честни избори с по-висока избирателна активност? Машинното гласуване безспорно гарантира това. За машинното гласуване, между прочим, беше проведена много тежка битка, бих казал, в предишния парламент и от БСП, и от президента по отношение на парламента с искане за машинното гласуване. Предимството на машинното гласуване е, че вади автоматично протокола. Там няма човешка намеса. Не говоря за този хибрид, който беше сега машинно гласуване и хартия и добавяне на един протокол към друг. И той решава два проблема или поне се опитва да ги реши. Първо проблема с корпоративния вот и купения вот. И второ проблема с недействителните бюлетини, чието брой е толкова голям, че се пораждат основателни съмнения за умишлено недействително оформянето на определени бюлетини. Тоест сега ще имаме по-добър вот, така ли, по-добри организирани. Ако тези два компонента бъдат решени, няма друга система в Европа, която има толкова недействителни бюлетини. Това означава, че или хората са толкова неграмотни, което не е вярно, или че някой, когато оформя протокола, просто нежеланите бюлетини се вкарват в графата недействителни бюлетини. С допълнение. Ако няколко машини се развалят, това означава, че трябва задължително да имаме опция, обаче, допълвам, заминаване и към бюлетини. Което е добрата новина, защото виждате, че ако една машина е там 5-6 машини, както беше във Велико Търново, ние можем на базата на това регионално да обявиме за невалидни резултатите за района. Знаете, че в крайния вариант, за да се преизчислят резултатите, първо се изчисляват на национално ниво, а след това на регионално. Тоест, може изцяло да се торпилира резултат от едни избори на национално ниво. Щом ще има бюлетини, които могат да ги заместят, това означава, че може да гарантираме с по-висока степен на сигурност, че няма да имаме невалидни избори. Благодаря ви за този анализ. Може би и вие искате нещо да допълните за финал? Последно не, изречение. Благодаря ви. Всичко благодаря беше ви прекрасно. Много ви благодаря за това, което чухме и от вас като анализ, като коментар в нашото студио. Благодаря на вас, уважаеми зрители, че бяхте с нас в малко по-дългото предаване, което имахме сега. Ви оставям в компанията на Мария Стефан и 100% будни до утре.